искам все пак да... Нека да има звук все пак, освен закъснението, да започнем и с звук. Добър вечер на всички. Гостни е Рафи. Според мен, симпатичен човек, но аз не го познавам много. Аз също теб не те познавам. Затова не му знам лошите качества, които биха ме изнервили жестоко. Кои са те? Е, това е, че не ги знам и затова смятам, че много готин пич. Аз съм тук между заради Борна, с теб нямам представа. Добре, на мен ето, почнаха с лошите качества, с лошите арменски качества. Марта е първи, традиционно на време, Симона, не трябва да... След малко ще има звездички за май. Да закъснявате. И ще очакваме хората да... Привет на госта на Кито на целия стрим от Марто. Мерси, Марте. Това Рафи не беше ли един с много коли, дето не е плащал за тях? Същия. Знаете. Какви са тези коли? Спечелени. Точно така. Ей, браво е, подготвени хората. Та, два пъти е спечелвал награда с коли. Да. А какви коли? Каква марка? Можем ли реклами да правим? Каквото искаш, мога да говориш. Не, аз пъте не ми плащат да им правя реклама. За кого? Няма да ми казвам. Няма тебе ще фасуваме. Но са такива. Има ли жълта между тях? Не, червена и бяла. Червена и бяла кола. Да. Супер, Егор. Супер. Да. Ти бялата си караш понеделник, сряда, петък и неделя. Да, двете ги карам само март месец. А жълтата е вторник, празнично. Четвъртък и събота. Да. Много е готино така. А с различни номера ли си? Ми исках да са с еднакви. Не, идеята ми е дали започват с различни цифри. Не, аз не исках с еднакви. Исках с 4-3-2-1. Но не става. Но, не, само бубач. Едната стана така, да. А добре, чак сега. Едната започва с 4, а другата? Другата с... не знам номера. Ама нечетно или нечетно? Можеш ли да горе-долу да се? Нечетно е. Нечетно. Да, нечетно беше. Това означава, че ако въведат това правило, примерно в Нигерия, за да няма трафик, май и в други държави така, за да няма трафик, примерно в... значи, три пъти седмично е с само нечетни, кои имаш право да караш, а другите дни нечетни. Ама също... и по часово няма ли? Не, не по часово. Един ден четни, един ден нечетни. Един ден четни, такъв е принцип. Ти мога да караш и два. Няма ти катастрофи, няма най-вероятно заради. Има си всичко. Има ли? Да. Но най-готиното, че теб това няма да те касае, защото ти ще си ходиш с каквото си искаш, когато си искаш и както си искаш. Типично по-арменски. Над правилата, над закона. Така ме по-арменски, виж сега. О, леле, ама майко. Как го вкарваме в стрима, така ли? Ето, така. Да. Това е. О, не мога да повярвам. Какво ли е това? Ако Симон гледа, ще подкрепи Симон това. Симон 100% гледа. Сега в салфетка се сервира това нещо. Естествено. Да, как иначе? Няма друг начин. Много... То трябва да се разгуби. Ето, варим много подра захар. Тук това шуми жестоко на хората. Съжалявам. Сега една ще разрежеш, ако искаш да ти дам нощ, дали те разрежеш. Да, за мен. На 4 да се хапнем ние двама. Режеш, вадиш лукума, бадема, скъпото. За вкъщи. Защото ще ходи на други гости. Защото ще ходи на други гости. Е, гадна история, ужас. Ще си хапна след малко с удоволствие. Тези са с лукум, така ли? Тези са с лукум и бадем. Да, колко бадем има, спобяха? Не се знае. А? Другите, има ли и други? Има още един вид, които бяха с орехчета. Значи, вися, по принцип... Чакай, не прекъсвай, Алекс. Знаеш как се изнерви Алекс на такива ситуации? И лавичките, които бяха с бадем ли бяха? С какво бяха? Едните бяха с лукум. Симон го знае това, той ако ми гледаше... Да, орехи и лукум, извинявам се. Орехи и лукум, а другите бяха май само с бадем. Баба ми ги правеше вътре с дупка. Е, не знам това как ставаше. Е, на върменско. Да, прави. Само количка. Само количката се прави. Да. И ми бяха много вкусни. Супер. Да. Хоп, хоп, ми си го изял. Замина. То се тупи в устата. Ако ме кажеш, въздух под налягане. Да. Ей, че гадна история. Добре. Чак сега да минем през чата, защото иначе стане безобразно. Така. Вие закъснявате по принцип, това не е хубаво. Ние! Я да си гледаш работата, ти закъсня. Без три. Така, Рафи е честно и добро момче, дето се вика честен и нормален, забогатял арменец, класик. Това. Като казахме забогатял, в пинатия коментар хората могат да видят как да ни подкрепят стрима. Ох, че хубаво, да. Как е шерна стрима? Защото ето. Не можем да считаме само на арменски сладки. Да, само на арменски. Арменски сладки, някаква поговорка исках да извадя, но не стана. Привет и от мен на Рафи, на Кито и на... Поздрави на всички, поздрави! Така, привет и от мен на Рафи, на Кито на стрима, Токи,
Така, здравей, Рафи от Мирчо Зайков. Моите адмирации, велик си, но има една малка забележка. Феновете на този стрим дължим на точността. И аз. А това закъснение не е по вкуса ни. И внимавай с солети, нямаме, не сме взели. Водата си отворил вече и да внимавай, да внимава, прецака се. Извинявай, как ска... Мирчо, извинявай, обаче, какво ти кажа? Сега развалям дисциплината явно, като се абсолютно. Здрасти, Явор. Само 30 минути, нищо не е. Рафаиле, приятно ни е да те запознаем с Кито. А ти Рафаил ли си? Не, Рафи съм, но този много неприятен човек, Димитър Рачков, така, взе да просто реши да ми казва Рафаиле. А това ми казваш само душата ми по литература, като ме мразеше. Да. Така искаш да ме замери с нещо. Да, да. Рафаиле! И така, и то ми вика Рафаиле и сега, да, хората си мисля, че се казвам Рафаил, а Рафаил и Рафи са абсолютно различни имена. Едното е арабско, другото е персийско, нито едно не е арменско даже. Рафи е персийско. Рафи е персийското. Ай, нямате общ корен. Не, абсолютно различни сигурен имена, да. Даже нямам имен ден за това. А Рафаил трябва да е ангел. Рафаил е ангел и има имен ден, а Рафи няма. Знаеш ли защо, как може да разбереш? Дали едно е име ангелско? Не. По окончанието Ил, което е божествената частица. Михаил. На еврите Ел. Mm-hmm. Микаел или там както се казва. Той и на арменски е по принцип Рафаел. Ел. Да, да, е това е. Да. Ел, Ел са окончания за лайв сме, а така е. Божествена частица. Така, е сега и звук ни пуснаха. Прелест, това е. Келнерски минути. Какво означава келнерски минути, Павлин? Чакаме, какво да правим? Има ли арменски таратор? Той е без краставици. Усещам го, че има вкус към неща, които са на ленти, не на купчета. Глупости! Ще стана за това за ясно малко по-късно. Ще разбереш за какво провокатор има тук в чата, за кое на когото няма да обръщаме в момента внимание. Добър вечер, Кито, хареса ли ти филма? А, чай да разкажем за филма сега, спойлери малко. Вчера. Нали за вчерашния филм става дума? Предполагам. Който се казваше Доктор Стрендж и после... Multiverse of Madness. Да, точно така. Мен ми хареса филма. И на сина ми му похареса. Много ми хареса. Това беше синът ли? Да. Еш, не си запознах. А ти какво мислиш, че ми е приятеля? Мислих, че е брат ти, да я знам. Ама, че си нахален. Но на мен много благодарим. А, какво стана? А не, това, чак са. Аз ми че трябва да стана на крака. Това геро, бе. То геро ли бе? Нашия геро е това. Верно ли? Да. Мерси на геро за подкрепата. Геро обичаме те. Аз те обичам. Така. Той едва ли, но аз те обичам много. Тебе една любов не стига. Аз мисля, че на този сигнал нещо е... Не, като има сирени и всякакви видове сирени. Аз се изправям, като чуя сирената. Над 1800, над 1000 звездички. Такви готини сирени има. Но никой не е пращал отдавна. Да чуеш какви хубави звезди, какви хубави сирени се чуват. Извинявай, че те прекъснах. Не, аз наистина не знам какво е, какво означава като се... Това са парички. А, парички? Да. Супер, но аз не знаех, че ще взема и пари като да... Не, ти няма да вземеш нито един лев. Ти ще даваш и кафе си направо, и мляко ползва, и вода ползва. Мляко най-вероятно е развалено. Тъкмо малко да се прочистиш. Аз мисля за всичко. Да. Мисля, че госта трябва да бъде обгрижен по всякакви линии. Да, включително е изчистване на стомак. За което... Алекс ми каза, че съм на хонорар, в принцип, тук. Не е вярно и това. Фактура даже се донесе. Не. Няма значение. Ще се оправим. Ще се оправим. Сега ще дойдат и другите пичове. И ще се оправим на бърза ръка. Няма да имаш възможността да се противиш дълго време, само от сега ти казвам, защото другите пичове не са толкова добронамерени като мен. Геро, мерси за тази серия. Коста, бе! Мерси за серията от подкреп. Това е хонорара от като две капки вода. Да. Той ще даде всичките пари, човек. Аз къде ти прекъснах? Прекъсна на филма, не знам. Просто исках да видя там, че някой ми харесва много косата. А, за филма вчера? А, за филма вчера, да. И на мен ми хареса. Между другото, това, което най-много ми харесва в последните 2-3 филма, които гледам, които са американски, е, че Холивуд вече му писна да има добри и лоши герои. И всъщност вече правят филми, където няма добри и няма лоши герои. Да, адски неутрално беше. Супер много ме кефи това. И същевременно... Лошия уж... Да.
се оказва, че не е толкова лош в крайна сметка и добрия се оказва, че не е толкова добър в крайна сметка. Тоест, това най-ново ме кефи. Особено в, не знам, ти беше ли на премиерата на... Кой? На Bad Guys. Анимацията. Не. Супер ме изкефи. Не можах. Защото едни супер престъпници. Да. Вълк... Тарантулата, акулата... А това е анимация. Анимация. Детски, да. Всички бяха от тях, те ограбваха банки, грабеха възрастни жени, в смисъл, мразеха и така нататък. И всъщност те се оказаха най-готините пичове от филм. Еми, трябва да има някакви плод случаи, иначе всичко е много готино. Да... Не, просто това е толкова християнско в крайна сметката. В крайна сметка. Да. Нали, че няма лоши хора, има лоши постъпки, че всеки какво ти да прави в живота си, никога не е за винаги. Аз вчера много се впечатлих, че гледахме някакъв тип Marvel Horror. Абсолютно. Това беше много яко. А те, доколкото после четах, че са искали да го направят истински хорър. Едно приятел, че ми каза, бяхме с него между другото. И искали са да е супер хорър, както си трябва, но заради рейтингите и това, че няма да могат да направят добър бокс офис, са го направили. Се направи така нищо, така на бета, така много границата да, беше не, перфектно. Много е добър, наистина. Аз чакам сега да видя Тор, че ми е много интересно. Какво ще се случва там? А ти баш до края ли? Стоя ли до края? Да. Ама с не след надписи. Естествено. Добре, да забравя се. Покани Любочука. Окей, този пич трябва да ми плати за това, че гледам тази коса на живо. Чакай да видя. Толкова ли е зле? Добре, голяма е, извинявам се. И по-голяма е била. Сега не е като... Гадно качество. Това не знам как го вързваме, но след това. Пее по-добре от теб, тук няма какво да кажа. По-чаровен е, това не ми харесва. Мрази го, харесва ми това вече. Така, имаш ли шофьорска книжка? Имам, да. Караш ли активно? Да. Даже съм дошъл, тук съм спрял на зонасте, тук между другото. Това е толкова пък... Значи харча само пари. Но ползваш и двете награди, нали? А ползвам ги, да. И двете ги ползвам. Да. Бих си пожелал стрим с Бичето. Жестоко. Бичето номер едно. Кито напоследък има афинитет към гости Чалгари. Браво е! Така ли? А, ми явно, не знам. Защо? Еми... Ти свириш ли Чалга? Ми явно, не знам, сега разбрах. Не. Така, може да не е вързано... Не знам. Кашерна история. За кое говорим? Може би за сладките на бабата. Да. Ето го Симон! А, къде? А не бе, ето го тука. Симоне, кои бяха? Едните бяха с орехи и кулакум, а другите с какво бяха? Само ни припомни. Истински арменец, арменски сладки. Това е. Лечи си, че не е пълен арменец, щом дава. Така. Николай, мерси за подкрепата. 7 години съм учил в арменско училище. Нищо лошо не мога да кажа за хората. Симона, окей. Okay. Но и нищо добро. Но и нищо добро. По средата. Само арменците го умеем това. Гостоприемство на чуждо място. Yeah. Между другото, така. Само да ти кажа, една история много интересна. Имам от Армения. Аз съм ходил само веднъж в Армения. Така. И там имаме роднини, които ние не познавахме. Да. Никога не сме виждали. Така, след като се появиха Фейсбук и така нататък, случайно се открихме и се оказа наистина голяма фамилията. Там отидохме в Армения с брат ми и тези хора ни приеха там като техни деца. Ама това е целият близък изток. Невероятно беше. Сирия така. Един ден не ни оставиха сами. Няма, не. Да. Прошк. Невероятно. Аз само ще ти кажа, че аз нямам роднини в Сирия. Да. Но когато отидах в Сирия, един друз, знаеш ли кои са друзите? Не. Няма значение. Те, не са, те са друга религия. Mm-hmm. Ни прие като гости и ни пусна 3 дни. Той ни развежда из цяла Сирия на негови разноски. Oh. А ние се запознахме там. А ти по каква линия беше там? Баща ми работеше там. Ага. И отихме да видим баща ми. Запознахме се с този пич и той ни разведе от Тартус през Дамаск към на юг, вече забрави градовете. Запознахме с неговата рода, която също ни посрещна като някакви скъпи гости. Беше величествено. Аз такива. Близкият изток е такъв. Да. Там гостоприемството е на някаква огромна почет. Госта е... Да, наистина, може да нямаш пари. Ще вземеш назаем, ако трябва, за да ме гостиш. Точно така. Да. Той каза, докато вие сте ми гости, няма да си бъркнете в джоба. И каза, обаче, аз като дойда един ден, ще очаквам същото от вас.
много ме кефи Близкия изток, арабския свят, изобщо изток да. Е велико нещо. Добро утро, Даниел, поздрави на всички, специални за Алекс, Рафаиле. Така, да ги преброи и раздели. Сладките да. Са 3, ето, 7. Като Моисей. Добре сме. Така, цена на сладката 20 лева. Няма да ям. Точно така, на 4 се реже. Все пак това са арменски сладки, просто трябва да се разрежат от арменска честна ръка. Това е. Симона, така, така. Самия факт, че ги наричаш хора, явно показва, че са ти промили мозъка в това училище. Ле-ле-ле, ле-ле-ле. Здрасти, Боби. Любимите арменски сладки на Кито с канела и орех. Е, канелата не е за обича. С другите, може би. Така да, не? Да. Обичаш канела? Не. Слагаха я в мляко с ориз. Да, ужас. Това с коричката, арменски бутир килимовик. Може би оно... Добре, как ти да е? Някой, ако се сети, защото той ги нарича наполеонки. Наполеон е тези... Не, Наполеон? Не, Наполеон е... Вижте сега, 100% това, което знаете. Е кифличка с... Не кифличка, то е бутер тесто, което вътре има крем. Крем, такъв ванилов крем. И отгоре ще става всеки... Но аз не ги знам, да. Аз не ги знам като Наполеон. Наполеон се казаха, поне така бяха опаковани и пише Наполеон. Поне това е от чужд град. Ма те са Пловдив. Другите братовчери. Това са едните братовчери, другите са това са другите братовчери. Ванка, мерси, Станислав. Стименов, мерси за подкрепата. Но понеже от друг град, от Пловдив, чужденец е. Да. Не, аз съм бургазлия, майка ме. А та бургазлия, извинявам се, но има, да. От два чужди града, значи. Да. Между другото, скоро ще направя, не, в София съм живял повече отколкото в Пловдив, но все още не съм надминал Бургас. Бургас, но предстои. Да, още 8 години ми трябват. Хей, но в Пловдив ги наричат Наполеон, ако някой се сети как се наричат тук, би било добре. В столицата. Така, така. Как се го кръстили да няма имен ден и да не черпи? Така е. Рафи е сладолет. Абсолютно верно е това. И това е също много смешна история. Така, DMS, подстрижи се. О, благодаря ти. А защо, как сега? Кой се, защо се закачат за... Не знам, явно нещо харесват много прическата ми. Аха. Геро развърза кесията. Абсолютно браво, верно. Геро, бе. Какво ще играете? С ловите или без ловите? Без ловите, Женя. Първо ще си лафим, доколкото си лафим. Без да се съобразяваме с времето. До някъде. Но са ни платили за доста изчезна това по лище с въпросите. Гадна история холандска. Едно си изплюк дъвка. Алекс? Може би не е това. Не, имаш един голям лист с въпроси от предишни гости. Но те може би се понатрупаха малко повечко. И може би затова не изчезна този лист. Майка му стара! Еми не го виждам. Лоша работа. Алекс? Няма ни въпроси. Ще повърна. Е, много е гадно това. Е, може ми без тях за сега. Е, не, защото те бяха, аз си колекционирах въпроси от, от стари вестници. Не, от гости. Беше много готино, защото имаше традиция в това. Аз колекционирах преди от вестници. Така ли? Да. На футболни отбори? Не, голи жени. Така ли? Да, имаш. И си ги лепеше, поставят по стената. Така. Та ще играме най-вероятно GeoGuessr, но по-нататък. Геро е щедра душа. Факт. Така е. Изкарвам пари на твой гръб. Кой? Аз. Това не ме интересува. Да. Ако съм аз, е окей. Okay. Ако е той, не. Ще искам процент. Геро избухна с 2, с 2 лева. Като взима 30 000 на предаване, така е. Тук според мен има правописна грешка. Кито взима 30 000 лева на предаване, така е. Това е искал да напиша, но не, това не, за Геро, Геро, Геро. Не, това е... Ето го Геро, бе. Целия. Геро и ти бъди здрав. Геро, както го подкара, ще поиска и да поръчва музика. Ох! Геро, ама жу, той има много добър вкус за музика. Така ли, какво да. Слуша Геро? Слуша Тодор Колев. Много... И той знае, между слуша грузински песни. Аз чаках да припадна. Така един път бяхме в... Правихме едно събитие и почна да пее грузинска песен. Стига. Да. А откъде трябва... ги е научил? Нямам никога представя. Трябва и откъде да се е запалил? Ма хубаво си ги пее, а Тодор Колев пее разкошно. Стига ми. Да. Геро Мутафа ще ти извънна, между другото, за една много приятна роличка. Ей, жълто, не е да много голяма, но е много приятна. Ще хора на автокино да го гледам. Супер. Да, да. Аз ходя. Мема кефи филма. Има естествено хора, които не го харесват, да не кажа, че има хора, които
някой смята, че да. Изобщо не е хубав, което е съвсем нормално, но аз смятам, че това ми е едно от любимите да. Филми, в които аз участвам. Аз разбрах, че сега Мутафа каза, че почвате един много интересен друг, да. Филм. Да, е за него ще му звъна на Геро. Но хорех на това кино там на Мола, което беше Серника, защото там ще бъде в София. Така. Горе на път. Ага. Да. И отиваме се наредихме с колите. И аз никога не съм хорил на такова кино. Аз не съм хорил. И викам, сега сигурно нещо, радиото ще трябва да настроя най-вероятно. Така се оказа. Обаче колата почна да угасва постоянно, трябва да паля. И като я паля, светват светлини и то става страшно просто. А това от спечели, от наградите? От наградите. Те са такива ми развалени коли ми дават човек всеки път. И пускат филма и тръгва обаче, вместо това филм, който се тръгва на Марио Скуркински Засукан свят. А, така. А ние сме чули да гледаме някаква комедия. Да. Кога почва в един момент, нещо много странно изглежда този филм. И те се оказват, че те, които са там, не работят там. Викаме, как не работите тук? Викам, кой пуска филма? Еми ние. Викаме, не знаете ли какво трябва? Не, за първ път сме тук. А това е много готино. И как така за първ път си тук? И така, че не знам дали ще ви пуснат филма всъщност, като го отидем. Ще ви, надявам се, че ще го пуснат. Да. Да, и друг да пуснат. Но аз е готино на автокино. Там в сърцето интересно. На машината, че бил много готин филм. Но не да, съм казаха, наистина казаха, че бил много добър и него още не съм гледал. Така че имам какво да се гледа много. Аз гледах... аз гледах... Пети на моите петия, който е интересен филм. Не съм съгласен много с тезата на филма, но това е съвсем различна тема. Гледах Играчи на борсата, мисля, че, който е много такъв леко минава една историка. Имаше скандали с името. Те го смениха в последния момент. Много готен трик. Един от продуцентите в последния момент смени името. Режисьора май даже, не е продуцентът. Да. Аз това, оне ден ми разказваха историята. Много е любопитно това. И той го патентова. И какво го пуснете, ще трябва да плащате глоби. И те в последния момент смениха името. Алекс, къде е листчето с въпросите? Алекс, няма ми листчето с въпросите, копане. И тук. Сериозно ли? Да, не го виждам. Ако случайно някъде го намериш. Ето го търси. Ами няма, тук има само неща, които те на също да оправим. Ако случайно някъде го видиш. Ако не, почваме ново листче с Рафи. С първия. Аз си спомням някой. По-закачливите. Така. Геро, и айди при Кито да стане още по-забавно. Верно е това. Абе, Геро, кога ще ми? Да, два пъти. Супер. Един път, два пъти. Със сигурност два пъти. Ето го, въпросът дойде. Рафи, играеш ли CS? Ми да кажа ли? Играл съм. Играме 1.6. Обичам да играя. А това е Кати. Да. О, да, това е приятелката на моя приятел, който ти казвам, играе Дота, играе всичко и така. А тя играе ли CS? Кати не знам дали играе, между другото, но май играе. Играе. 100% мерси, играе. Мерси много за подкрепата, Веселин Велчовски, мерси много за подкрепата, Евгений Дончев, мерси за подкрепата. Това в каква валута е? В евро ли е? Не съм много сигурен, но мисля, че 100 звездички са долар. Нещо такова. Не съм много сигурен. Да, но яко е, че си обаче там да има някакви... Ако купиш на куп, примерно 10 000 звездички, цената е една... Геро... Не съм в час. Алекс, мога ти обясни. Но Геро има отстъпка. Геро има отстъпка най-вече. Нормално е това. Геро винаги има отстъпка. Привет, Кито, Рафи, цели, прекрасен стрим. Георги, здравей. Раф, играеш ли CS? Значи, играме 1.6. Да. Много харесвам. Да, да. Но за CS GO не съм играл. Да. Кати, а ти играеш ли CS? Защото ние играем CS всеки вторник. Така че всеки е добре дошъл. И играме... Ето, виж, някой вторник мога да дойде просто и... И да поиграме CS. Да. Да го направим така по-скоро. Виса, айде ще го обмислим това до края на разговора. Защото може да не сме си приятели. Защото пък сега да направим една или две игри. Но ще се заканим и ще си изпълним обещанието. Две игри, примерно. Добре. И да. Това е. Окей. Но нека да прибързваме с това решение. Така, еми, верно си, убиваш и накрая стареш и вече нямаш сили и вземаш чумреш. Всеки път, като кажем името на Геро и пуска звездички. Това на те прави лош, всичко преходно. Така е. Геро, да. End трейлер, какво е това? Диана, здравей. Нещо за филма, може би. А ние със закъснение говорим, да, за всички стаи, да.
Ходи ми се не толкова в Египет, колкото някъде като в Дамаск. Дамаск е велико място, байло. Много е красиво. Изобщо Сирия е изключителна държава. Аз съм влюбен в Сирия. Да изтръзнем два пъти и се прибирам. Така. Какви коли карате? Добре, Nissan и Ford. Това са ти награди. Това са наградите. Друго не караме. Само Volkswagen и Mercedes. Mercedes ми е 190 от 87 година. Volkswagen ми е новичък, ама не го смисъл новичък от 2007, примерно. Не знам коя всъщност година и не ме интересува. На старо съм си го купувал, но е сравнително нов. Golf. Комби. Да. И до там. Ние информация. Е много хубави бусовете. Супер и двете коли на кеф. Аз бусовете им харесвам много. Така. Здравейте, момчета. Владислав, здравей. Влари, здрасти. Ей, това е едно приятел, че голям. Много готин. Наполеон е Креман Ве Бонаци. Това е Сашо ли? Това е Сашо. Боже, с бургаските му тъпоти. Сашо, оня ден бяхме на представяне на книгата на един приятел. Геро, мерси. Геро се не спря. Геро много щастлив. Между другото, самолетът спира много гадно. И спира. Сашо, Сашо! Това Данчо ли си играл? Не, Данчо. Не. Сашо, такова Креман Ве трябва да не дадеш, значи, приятелче. То започва и спира, това ме побърква. Чисто нов самолет беше. Чисто нов хубав самолет. Пълбе да го бяха пратили на украинците. Стига вече. Та тема тук не. Кой е тоя китобот, бе? Чакай, бе. Това е друго нещо, бе. Дано в арменските сладки да няма екстракт от листо на жълто леандър. Дано. Май! Кой е китобот? Чакай, малко. Това ти ли си? Да, това е бот, който обслужва канала. А. Рафи черпи, а Геро праща звезди и този стрим или го сънувам, или някаква инсценировка на пиар от делите на маги. Само не знам, Геро, ако има нещо еврейско, ще стане това парадокс. Да. Ао в Пловдив, от тебе знаем, ките, че пъплят, ето ги. Така, победа на CS равно опрощаване на задълженията. Ето, почна се. Кажи на Рафи, че вратите още ги няма. Ей! Ти си обещал нещо преди 5 години. Не бе, оказа, че едно момче... Няма едно момче, колата му врати няма и не могаха да ги намерят и ме питаха и мислеха, че аз съм им взел вратите и аз не съм. И накрая свързаха с оная девойка, каква беше и тия двете... Сеща ли се? Да. То беше някакво такова вайрал става, това Вели и такова и види къде са вратите, нямаме ги вратите. Голям, да. Образи. Аз настръхнах от тази история. И аз настръхнах. Жестока история. Това е история, дето ще носи с мене. Да, ужас. То с Бунак Рафи. А, сега да чуем. Като пътува Бургас София да ме взема. Да не му прекрати без това колебливата кариера. Знаеш кой го писа, нали? Знам, добре знам. Той, естествено, това са фрази, които е прочел. Да, да. Заучени фрази. Да, той в момента ги чете. Да, и сега ги пух. Любо Неков му ги пише. Е, че гадна история. Къде? Това е най-хубавото нещо, е Любо Неков да ти е сценарист. Няма, аз това мечтая за Саш. Да, да. Е, това е най-добрата комбинация. Къде е листа с въпросите? Ах, неговата майка Хабиби. Наистина, къде е листа с въпросите? Някой ми го е скъсал, ще му много мъдро. Те почнаха да взимат нещата. Да, почнаха да изчезват нещата. Поне имате техниката, е тук, е скъпо това остане. Традицията с листа умре. Не, чистачката прецака всичко. Не, чистачката е много добросъвестна. Весени Вълчовски, втори път благодарим. Геро е Бунак. Айде, почна си, подред. Гостът може ли да пее? Мейхана. Това може би арменска песен. А няма така, не знам. Аз не знам. Ти знаеш ли арменски? Знам арменски. Означава ли нещо Мейхан? Че. А? Че, Хайрен, а сега че Хайрен. Това не е на арменски, искам да кажа. Ага. Мейхана, няма така. Нещо такова ще е, но няма така. Поне аз не се сещам. Искам роли аз, говори с Мотав. Здравейте, младежи. Здравей, Явор. Гостът не може да пее в Мейхана. Ще го пребият с неговите песни. Оптимистично. Така, жълти леандър беше скотен. Симона, много ти благодаря. Велик е в сърцето на машината. Чух и затова този македонски актьор просто изигра невероятна роля. Македонски?
Самото македонско. Аз знам, че за само, че участва, но може да има тя част от още много хора, така шо... че... Знам, че е главния. Твърдени има и че да. И малко арменец и малко... Арменец е, той е четвърт или осмина арменец. Че осмина. Той зависи с кой общува. Да, когато, гостува, когато общува с арменци е наполовин арменец, да, да, да. Когато е с турци е осмина арменец, да, да. Сърмей! Абсолютно! Да, само като е с арменци, са ям. А всъщност е кюрт. Айде, молете се. От чужденци ми даде до тук. То няма един български гост, само от чужденци. То не бяха арменци, турци, украинци. Това ли? То няма други емигранти. Цигани идва ли ли са, бе? Не. Тук ли? Сте има? Да. Искате да ви докарам Софи Маринова? Айде. Това ще много, тя ще играе CS според мен, без проблем. Айде. Айде. Искахме да поканим Азис, обаче имаше лека съпротива от страна на чата. Питал. Което мен ме е озадачи, защото според мен е готино, аз нямам никакъв проблем. Браво. Си била и филме като стракнат, ще тръгне да не мога. Да, много кофти ще бъде, ако има хейт. А пък аз иска да го... Хейта, принципно, защото ние сме си говорили няколко пъти с хората от чата. Хейта принципно е върху това, че той налага култура, която тя ги дразни и ги дразни, че тази култура се налага върху децата им. Да. Това е. Супер, но аз, това, което е моята пък позиция, че това не пречи да си говорим с него и да видим пък човекът Азис. А той е много интересен човек. А той е много интересен човек. Нещо е много важно. Мога да поема всичко. Да. Те не обичат да им казваш роми. Те държат да се казват цигани. Ма цигани е много готина, много дом. А това, че Фейсбук ще ни спре стрима заради това, че използваме думата цигани, е невероятна глупост просто. Защото цигани е супер готино. Еми не знам. Стигаре, верно ли няма това сега? Рафи, ще те помоля да потърсиш малко насам-натам и това нещо. Няма, тук има бележки, които трябва да осребрявам. Всичко това съм се вътрел. А вие какви сте? Аз между другото много разхвърлям. Не, ние сме много подредени и това лище, че ми стои винаги тук. Виждам, между другото, много добре сте се подредили. Обаче някой е седнал и е казал... Сигурно съм ви единствения гост, който като е прав влиза в стрима без проблем. Май да, всички иначе са до кръст. Всички като станат са до кръста се виждат. Единствено ти влизаш цяло в кадър. Така, здрасти, Иван Стоянов, чакай, че сме назад с коментарите. Леле, майко, има много коментари. Трябва тука да се спиха, препускаме. Спиха се, Герасим. Така, тук има Сашо, Евгений, Геро отново. Всичко е супер, мерси за подкрепата. Въпрос от Боби Турбото, кое те накара да гостуваш това тъпо шоу. Алекс. Така, това е отговора. Не, а въпроса на Гери Туриска беше, знаеш ли къде се намира клитора? А, за нея, тя дали знае? Не, ти дали знаеш. А, аз дали знам? Тя може и да не знае при жената. Може, но тя знаеш. Да. Ти знаеш ти. Ами клитора, това е интересна точка. Интересна е? Да. Да, знаеш ли къде се намира е въпрос? Къде се намира? Има някаква под... Не, съвсем такъв. Биологичен въпрос. Както е, чакай сега, кое беше вулвата? Чакай малко сега да опишем. Така. И клитора е горната. Биология го обяснявахме. Чакай, имаше още една дума много интересна. Чакай, не. Под хълма, забравих кой хълм обаче. Хълм имаше. Точно, Венерин, под него. Да, над обаче, как се казваш това? Да. Точно така, значи знаеш, супер. Аз трябва да науча другите неща, за да мога по-лесно да обяснявам. Вулва е много хубава дума, това да. Е любимата ми дума, е вулва. Естествено. Да. Вулва, фалос, нали, хубави, да. Красиви. Супер. Два въпросите са зададени, ако не мога мисля, ще ти задам и другите въпроси. Добре, окей. Okay. Но един беше точно това, което Сашо имам, той си помни само те, които са агресивните въпроси. Той си помни. Защо, кое те накара да гостуваш, това тъпо шоу. Е въпроса на Боби Турбото, факт. Да. На Геро не му пука за парите, защото работи за арменци. Там-там-там-там-там-там. Геро е невероятен актьор. Ето, много яка мутра. Яко умира във филм. Много яко умира във филми, особено във възвишение.
Не се ебавам, това беше цената, но е бунак. Пичове, аз специално за възвишение, мисля, че Геро и Стоян правят най-впечатляващите персонажи. Аз мисля, че сцената с Геро е с диалог, а то няма една думичка, не казва той. Да. Аз съм, бях много впечатлен, много ме изкефи. Геро ме кефи. Геро като герой. Като актьор, като човек не. И трябва да им... Тази пауза беше важна. Вече съм в Дискорд и ви чакам. Мирчо, стига! Айде, почна се Дискорда да се оформя за CS. Геро, разкажи някой вид. Как така? Геро да разкаже, да напише по-скоро. Въпрос от Борето Чучков. Кога се влюби за последно? Скоро ще да е било в нещо. Аз се влюбвам много често така в различни неща. Да. Предмети? Неща. Най-вече в предмети и пари. Но... Последният предмет, който се... Влюби, ей, сол барабанче. Така ли? Жестоко и си го поръчах между така ли? Да, много ефтино. Да. Такова, да. 4000. На Танкана. Не, на Танкана го намерих. 2500. Има си газ да е на Танкана. Да. И много яко сол барабанче. Аз понеже си имам сет вкъщи си свиря. И акустичен сет. Аз съм в блок Дъня Здраво. Извинявам се, ако... Бабите 100% са в момента в стрима. Да. Аз съм в изток. Да, е пълно с баби. Много готини между другото всичките. Айде, и... друго ми говореше преди. Да, яко с баби. Да, яко дъня. Яко. А тук баби има ли горе? Не. А тук не са ли? Аристократите. Дядовци. Буржуата. Има на втория етаж един германец. Да. Ма вие не сте шумни. Не сме. Ние сме много дискретни. Бомба на мит! И в барабанчето се влюби за последно. Въпрос, кой беше последното, което направи за първи път? Това не си спомням, кой беше това въпрос, много ме кефи. Защото тук отговор е много труден. За първи път участвам в стрим. Е, това много гадно измъкване. Просто ме побърква това измъкване. Много е тъпо. Това само много гадни хора могат да измислят такова тъпо измъкване. Добре, за първ път пия кафе с развалено мляко. И сега ще се посера най-вероятно. Много мляко, глупост. Като гор собственик на Форд, знае ли някакви ебавки за марката? Ти Форд ли каза? Е, Форд е едното. А, да, Форд. Е, той има някакви, ама не знам. Има много. За да. Форд е безкрай. Накарай невероятният армейски гост да разкаже за Авеню Кю и някоя забавна история, свързана с този невероятен спектакъл. Да, между другото, Симон ни е правил снимките за Авеню Кю. Много добър. Авеню Кю е мюзикъл. Само че ако така ще се хвалите вие двамата с Симон, няма да го търпа, да знаеш. И един от двама ще ви банна. Или Симон, или теб ще го банна, да знаеш. Аз не търпа така да си се хвалите един друг, двамата арменци. Аз не обичам мен да ме такова, така че по-добре него. Добре, ще го банна веднага. Нека да ти кажа за Авеню Кю. Да, защото Авеню Кю наистина е много яко представление, което в момента не играем, за съжаление. Поради с течение на обстоятелствата. Да. Скоро ще го възобновим. Така. Много як мюзикъл. Между другото, на теб ще ти хареса много. Добре. Това е един от най-граните мюзикъли в света, който става въпрос за... Той е доста вулгарен, между другото. В много по-малък формат от стандартните мюзикъли. Говори се за теми табу, теми, които изобщо не се коментират. За, нали, така, нормалните неща. Вътре кукли, т.е. кукли. И кукли, да, кукли правят секс, правят такова. Единият е останал мизерия, другия е, едната е проститутка, другата... Различни са такива, да. Много интересни типажи. Аз играя Гари Колман, между другото, един истински образ, който е едно детенце, което е било звезда в американското кино, в сериал. И истинската история на това момченце е, че той като порасва, съди техните, защото техните му взимат парите. От сериала. И той осъжда техните. Стига. Това нещо. И в филма, всъщност, в мюзикъла играе Гари Колман, който всъщност е домоуправителя на Авенюто. И всички живеем на едно място, всички са монстъри, там основно живеят монстъри. Много забавно, много красиво направено, написано. Това е куклини актьори. Така куклини актьори. Да. Играе се в кукления театър, забранено е за под 16. Въпреки, че се играе в кукления театър, бяха казали, че опоручаваме театъра, но това не е така. Не е така. Еми, представя за възрастни. Да. Кукления театър всъщност никога не е бил за деца, допреди, да кажем, стотина години. А кукления театър има от... И той китайците са започнали между другото с
кукли първоначално. И това е било само за императора и за кралските, за там вижте. Не знам точно история на куклиния театър, въпреки че. Азиатската история е такава. Да. В Турция е бил само за мъже, защото са били само цинични и е било театър на сенките. Да. В Европа е била политически е бил куклиния театър. Пънчи Джуди, примерно, това са английските герои, персонажи, които злободневни теми, такива без цензура, се говори за какво ти хрумне. Сърдите старчета. Еди, кой си, да. И нали, не си ти, куклата го казва. И даже има случай, когато, защото еквивалента в Полша, мисля, че беше, на Пънчи Джуди беше, забравих, или във Франция, Полишинел, не си спомня. И германците, като завземат там Франция или Полша, където и да беше тази история, заключват куклите в сейф. Т.е. едно да ги няма, защото те стават пропагандата много силна през куклите. Така че той никога, куклен театър никога не е бил детски. За деца става. И самата кукла е нещо, което може да те освободи, защото ако тези неща, които казваме в представлението ги кажем от самите нас, ще си тръгнат всички. Точно така. На куклата си кажеш. Да. Измира си ръце. Едно време ползваха кукла, за да мъпет, да, за да... От една стена ми и куко беше с кукла. Да. И... Той даже Зойка Майя водеше. Аз не съм попадал на... Но, нали, през един клип на Eminem. Нещо с S беше. Има кукли вътре? Не, клипа си. Пръчето се казваше нещо с... задник, само че забравих какво. Но идеята беше, че там има някакъв американец, който аз просто никога не съм попадал на него, който едно куче говори супер остри такива теми за Америка, ги споделя и е бил много остър. И той участва в клипа и оттам разбрах за този човек с кучето. Но ако някой се сече, ще подхване. Рафи, разкажи за Wing Chun. Философията, налагал ли ти се да го използваш при самозащита? От колко време го тренираш, каква степен притежаваш FW. Да. Това е някой, който наистина явно се занимава с Wing Chun. Аз съм спрял доста време да съм тренирал. А какво е Wing Chun? Wing Chun е бойно изкуство, което е той е китайско бойно изкуство. Базира се в основата си на кунг-фу. Така. Но е бойно изкуство за самоотбрана. Най-вече. Измислено от жена. И един от... Не знам дали си попадал на филма Ип Ман. Не. Много як филм. Това е... Най-добрите ключове. Един от най-яките... Значи там, по принцип, в Wing Chun, ръцете са, юморците са така, не са като в бокса, са напред, фронтално. И се оказва, после четах една книга, която е на създателя на тази школа, Кит Кернешпехт, който е изключителна личност. Който казва... Там той прави такова изследване на въобще на бойните изкуства. Бокса в началото са се биели така. В Англия. И всъщност това е по-ефективният начин за нанасене на удари. И е по-силен. Да. Тук вече обаче, защото с тези удари се губи по някакъв начин. Там го обясняват много подробно. Ще си говоря глупости на всяко продължение там. Но да влезем в Wing Chun, че така, това е най-вече изкуство за самоотбрана. Аз там се научих да бъда подреден. Това беше нещо много важно, защото ме хорех всеки, нали, имахме си занятия редовни. Станах много дисциплиниран, много така, хорехме 2-3 години. И е наистина много интересно бойно изкуство. Научавате на много техники. Случвало ми се само веднъж до някаква степен да използвам Wing Chun, но не мога да кажа, че съм ползвал точно Wing Chun, а по-скоро съм се самоотбранявал и то, което дойде в момента ти се случва. Но... Уличният бой е най-добрият бой. И там той няма каквото ти дойде. Няма как да чакам сега дай сега с лявата, за да вляза да стане нещо. Нали. Въпреки, че много път ми е минало през главата такова, като тренирам. И си казвам, това сега ако дойде, ще ме отдаря и така, ефектът. Аз ще вляза и ще го сваля на земята. И ще му направиш това ключ с бати кефа. И ако някой пък ме снима отстрани, това пък ще стане вайрал. Ще стане готино, много хубаво. Край. Имах един приятел, всъщност не. От един приятел, който имаше друг приятел, оперен певец, който често си пивал и често по кръчмите се стигал до бой, а той е едричък бил, бас. И той ми е разказал как пак някакъв
нали, ей, ти какво правиш, ти къв си, бе, нали? И нали, ти какво тренираш? И он си казва, еди, какво си, а ти какво тренираш? И оперният певец казал, УБП. И он е казал, какво пък е това? Така уличен бой с пейки. Да. Така че УБП също е много ефективно бойно изкуство. Рафи, водата е лъжа. Не. Кито, знаеш ли защо? Volkswagen нямат мотор за лодка, защото като капе маслото във водата, ще изстрои всичката риба. Хей, веселяци, бе, майна. Ето, Теодора, здравей. Не ме свързвайте с пълното момче от Червен бряг. Последно го псувах. Стига, моля ви се. Любомир, приятел. Таратора, как се яде? Рафаиле? Чакай, Даниел, спокойно. Ще зададем тези въпроси малко по-нататък. Рафи си купува салата Снежанка, разрежда я с вода и си прави таратор. Пак тук нещо на армейски ли си? Да, ще ти кажа какво пише. Паревцес, това означава здравейте. Здравей, Иванка. Да. Георгиев, банан, туалета. Сега. Добре, да сега ще зададем. Имаме 4 няколко въпроса, които са супер задължителни. Те са си на стрим. Те, да. Те с времето, някой да. Подхвърлил въпрос. Отлежават. Отлежават, да. Така. Таратор. Да. Обичаш ли? Обичам, обожавам. Правиш ли си? Да. Добре. Таратор. Истинският таратор. Български. Да. Класически, традиционен таратор. Според теб. С нарязани или с настъргани краставици трябва да се направи? Нарязани. Няма друга опция, нали? Не мисля. Естествено. Да. Естествено. Настърганите го свързвам. Значи, виж се, аз съм арменец. Така. Обаче хижарите са по-арменци от мен. Така. Значи, като сме ходили на хижа някъде, да. На екскурзии, значи, като слагат една чиния, в която ти не можеш първо да загребеш. Той е чиния, то не е купа. Да. И е настъргана краставица. Да. Не същая, няма. Това е блудкаво, едно да. Такова. Киселото мляко е плекнато, е малко водата сипали, разбъркано е на така на място. На 2 на 3. И е, ако не сложиш сол, даже не става и не може. Добре. Първият въпрос, блестящ отговор. Банана откъде го береш? Към дръжката или от другата? От към дръжката. Много ми е трудно иначе от другата страна. Не, то не правилно. Ама виждал съм го правят. Правят го. Те и вика, че го държи за дръг. Как той пада? Глупости има. Моля ти се. Това са само идиоти може да направят такова нещо. Така, туалетната хартия към стената или към от другата страна я слагаш? Имам два периода в живота. Така. Аз така разделям живота си. Така. Така. Кой е бил грешният ти период? Грешният период според мен беше... Когато си я слагал към... Когато я слагах към стената. Так, супер, точно така. Да. Това ти е бил грешният живот. Грешният период и после установих, че създателя... Е направил да е направил към... така да... Естествено. Да, и тогава просто се обърна целия ми живот. И всичко ти се промени. И живота ти стана по-хубав. Естествено, как? Не знам, 3 от 3 до тук. Така, ето един въпрос на Саша, който е много интелигентен въпрос и много ме кефи. Нищо, че Саша е агресивна гад. Има ли предмет под 100 лева, който да ти променя живота? Има. Много готин, със сигурност. Най-вероятно са много такива предмети. Да, кой се сещаш обаче? Ами сещам се, първият, който се сещам, се казва The Hull. Това е ударен инструмент. Така. Който... Сега, добре, дъхул е ударен инструмент арменски, който се бие с ръце. Да. И имаше едни мигранти арменци, които са тогава 2000 и някоя година екстрадираха доста арменци към Армения, които бяха избягали и ги връщаха там. И просто тези хора имаха дъхул. Той беше музикант един човек. А той на принципа на създърволие? Тъпън, представи си тъпън, към... само че е метален. Метален, може и дървен, но този беше метален, тъпън, който се бие с ръце. Ама не е този, който има и ни кръгове. Не, так, с... не знам как метално е, така, е така е горе-долу. Цялото ли е метално? Цялото е метално, от предната страна има и от задната страна има кожа. Ага, има кожа. И с въжета е опънато. Добре. Така, и се свири с ръце. И ми подариха този инструмент, ми казаха 2 лева. Трябва да може, не се подаря. Да. Да, 2 лева. И това беше първият музикален инструмент, който докоснах. Ever. И ти хареса много. До ден днешен го пазя същия, това съм бил може би на 7 или 8 години, до ден днешен си го пази. Ето, 2 лева са ти променили да. Живота. Супер! Така,
Игор Ангел се казва този актьор. Може и да бъркам, но ми се мутая. Може македонеца май е това. Възможно е, Марто. Така. А, това е един от въпросите от предните гости. Чакай, че момче, така съкратено, сега не се сещам как беше зададен. Какво последно си правил за първи път? Това го казах. Да. И ти отговорих. Така, имаш ли си да. Гадже? Имам си, да. И сега най-важният въпрос. Да. Той, между другото, нищо, че сега си 3 от 3 или 4 от 4. Да. Но този въпрос е... Да. Може би най... Въпрос, който най-много да. Ме вълнува мен лично. Слушам. Човек най-вече. Звездата на смъртта. Виждал си, нали? Нали си я виждал. Така. Да. На това прекрасно съоръжение... Така. Според теб има ли обслужващ персонал? Електричари, компютър... 100%! 100%, Рафи! Мисля, че много... даже... Мисля, че даже там има и готвач. Естествено, че има готвачи. Стоп, няма как. На императорски готвач. Въпреки, че ти вчера има една снимка, вчера, на която ти приличаш на Дарт Вейдър без скафандъра. О, това е супер готино. Да. Супер готино е това. И въпреки, че той с това нещо, мисля, че той си похапва и си е червоглазен. Естествено, че да. Си похапва. Няма как. Иначе силата, силата е едно, но мусаката е, е няма по-голяма как. Сила. Няма как. Силата. Хапва си, ето е така под маската. Да, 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 да. И пък яйце като гумине да. И то си се реже директ на филейк. Малко сол да. И си готов. Ей, за първи аз не си спомням отдавна да сме имали гост толкова добре да е подготвен. Даже браво. Не съм ви гледал никога. Само Алекс има право да хейти тук, това да го знаете. Бате Васко е супер якет пич и ако го поканите, може да стане един от най-великите стримове. Това е за Азис. Ето, Геро е талантлив бунак, бунак, но талантлив, талантлив, но бунак. Така. Спорт. Отдели, отдели... А, да, един от въпросите, това е това от... от фараона. Mm-hmm. Момчето, където се снимахме Турчина. Турчина, да, стига. Аз помня тези неща, ги помня. Да. Въпросът му е дали отделяш време за спорта. Да. Всеки ден. Всеки ден вече. Движение правиш. От два месеца хоря с, даже с треньор, защото малко мотивацията ми е куца за фитнес и такива неща. Иначе... Ама на фитнес ходиш. Почнах да хоря на фитнес с треньор, въпреки че мразя фитнесите. Защото... Къде? Да мога. До нас има, между другото, в Исток много приятен фитнес с треньор. Кой? Spider Sports. Ето на Райко Алексиев. Аз съм на Райко Алексиев, всъщност, човек. Ще не ходиш, то ти е до вас. Ами, защото там имаме такава с Web Cafe, правим на програма такава. А, защото ти е без пари. Еми, човек, какво е така? И дрехи ми дадат. Ооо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 о
хората моногамни ли са били и т.е. нали хората са моногамни и системата ги е репресирала, за да... Тоест, не, извинявам се. Дали хората по принцип са моногамни и сега зорлем стават полигамни, или са полигамни и системата ги прави да са моногамни? Как е според теб? Моногамията е извратеност на мисълта. Така ще полигамията? Моногамията. Моногамията. Защо? Няма, значи това е... Колко пъти съм говорил с някакви хора, защото много често се... Даже с Азис сме говорили това нещо. Истина, няма как. Хората не са създадени да бъдат с един човек цял живот. Твоята приятелка мога да те гледа. Нека, но аз... Хората са социални. Хората са социални. Социални, да. Виж сега, тук сме много хора. Да. Там чак още сам. Хора има с нас. Нека твоята приятелка и там, който с нея, те гледа. Тук сме трима. Чак сега, това не означава, че сексуално се привличаме. Чакай сега, моногамията, нали? Ви сега, моногамията е нещо много така... Алекс, стой! Не ме остави, моля те! Не, мисля, че хората са създадени да бъдат отворени. Няма как някой да няма мисли. Дори мислите не можем да се спрем. Окей, okay, това с мислите... Това човек може да се отдаде на някой, но моногамията не е само действията, моногамията е и мисълта.
Тоест, аз не смятам, става, че... Да, не смятам, че моногамията е нещо, което... По-скоро е нещо, което е наложено във времето. Човек, свободата, това е... Доста неща са наложени, в принцип, най-вече от религиите. Включително и неща, които са опазвали хората, като примерно това да не едат свинско и така нататък, което е изцяло от здравословна гледна точка е направено. Така же. Имаш друга... Аз съм много религиозен. Така ли? Да. Ама за това... За... За кое? За това знаеш ли за свинското, защото аз, това са ми разказвали. И... Това е теория, ама това не означава, нали, защото някой казва животно... постите, че са били по някакви сами, към са те неща. Поста си... реално в православието е половин година, защото се пости сряда, петък и четирите пост. Петрови, аз също съм религиозен, въпреки че напоследък преоткривам религиозността си по различен начин. Дори съм в Арменската църква, съм... Не бих казал дякон, една степен под дякон. Да. Съм... Помагаш за нещо. Ами да, той е, пак съм част от службата. А това е супер. Да, но като бях малък и тогава, Бог да го прости, Дерзарек се казваше, попа арменския поп. Това е, да. Това е друго нещо за арменския поп, е нещо много грешно, е впечатлението за това, че арменския поп трябва да се оплакваш. Всъщност аз съм израснал в църквата и това е първото място, където съм пял. Стига. Да. Но при арменците в България, въобще по света, извън Армения, църквата е място, където ни е събирало след като сме избягали от геноцида. Като общност. Да. И това е място, където ни е събирало с останалите арменци. Да. Той и синагогата е място, където се събират. Аз не вярвам в... как да кажа... В личностите, които проповядват религиите, освен ако те не са наистина ме спечелили по някакъв начин, аз вярвам в самата вяра като вяра. Вярвам в... Ема тя без личностите я няма. Тоест да, всеки но... може да си я тълкува. Тоест, казваш, че се последва... Смятам, че всеки трябва да я тълкува по свой собствен начин. Това е проблем. Не мисля. Напротив. Ако пък... Да, мача, ако един я тълкува, имаме ти каква... Не виса първо. Християнин ли си всъщност? Православен. Православен християнин. Тотално. А какво мислиш за католическата църква? Ерес. Така, имам ли, там е гледна точка, която е подадена. Съгласен съм, но... Затова казвам, че човек трябва да бъде свободен. Гледна точка за мен е ерес. Да. Аз не ги съдя за това. Да, там е друго. И но... това не ми пречи да имам приятели, католици, мюсулмани, евреи, каквито ще да бъдат. Но смятам, че... Но смятам, че... Истинският път е православието и точка по въпроса. Аз ние също сме православна църква, въпреки сме се отделили на... Армейската е отделена, да, поради грешка една, но няма никакво значение. Сега дали е грешка? И то не е в Арменската църква, да. Не. Не, това е... Всъщност едно писмо от един от съборите не стига до арменците. Не е съвсем така, между. Добре, аз знам тази се, история. Пожелателно се оттегляме. Ама след това. Константин Велик, когато се опита да смени... Той, всъщност, нали, ние празнуваме различно Коледа. Не заради календарите, както много хора си мислят. Така. А ние го правим, защото когато Константин Велики, той бил вярвал в Бог Митра, Бога Слънце, да, искал да обедини езичниците и християните и решава да смени датата на Рождество Христово да бъде на 25-ти, която е и рождената дата на Бог Митра. А арменците решават да продължат заедно с Киликийската църква, ако не се лъжи, и още една, продължават да отбелязват на 5 срещу 6, т.е. 5 е бъдни вечер, 6 е да. Коледа. И оттам се отделят и затова има разминавания в само не, това. Не, основните разминавания са на базата на дали Бог, дали Христос човек, е и човек и Бог, да. Т.е. какви са двете природи на, да, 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 на Христос. Ние се ходим всъщност... апостолическа православна църква, да, това е разликата, да. Както и коптите по същия принцип. Но, всичко но, друго е много еднакво. Религиозно стана според мен, че им случая според мен на хора. Тя е интересна темата, даже тя ние, е много дълбоко тази мислим, тема. Даже ние мислим, ние мислим да, ако едно момче се съгласи, да направим такъв стрим, който да е само за религия. Така е интересно. Не, то е интересно, наистина има много неща, но има, не, аз сте, религията това, много често армейски... е била ползвана за... Да, ма и... то е ползвано и арменските сладки могат да се ползват за конфликт. Така е, не, просто това... Прилъж, аз съм срещал много хора. В смисъл, ако хората искат да воюват, ще си намерят повод. Много ми е важно, когато съм имал сет с... крадец и край. Ето ти кутията направо. Да. Свещеника трябва да усети енергията му. Много често ми се е случвало да отида някъде, където има свещеник. Е, нормално е това. Да, да. Ама но, нормално. Но съм срещал свещеници. Но съм срещал такива, които наистина са вярващи. Естествено. Това го усещаш. Еми да.
Другото малко ме връща. Да, другото ме връща. Ма това няма никакво значение. Да. Другото е както сте вие в момента се навикнали без да ми плащате такова. Вие взимате парите. Такова. Не, ние ще ти вземем да. Парите. Да. Аз съм този, дед взима свещите само, пък вие, да. Гей сега. Несим Стоянов, господин Китодор Теодосиев. Аз знам къде е приторът на Гери Турийска. Подкъм му вляво и само напред. Това е. Поздрави на Рафи от Росен. Дуков. Да. Ей, Роска. Готов ли ни е сайт? Нови имаме. Прави ли го? Прави ли го? Много ни е важно това. Правил ми е много яки визии. Е, как не? Мастер. Тъпо шоу. И влъхва интересно. Дъ шоу. Да. Тъпо шоу. Кое? Еми, не знам. Започва ли с Д? Не, за К, предполагам. Защото ако почва с Д, разбираемо е. Стига с този CS, изиграйте нещо за по-широката публика. Ще обмислим това. Не беше за последно, а за първи път, кога се влюби. А, да, да, кога за първи път се влюби, извинявай. Беше въпроса, на кого не си спомням. А, за първи път, кога да, се влюби. Да, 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 благодаря ти, Георги. Ами, ако е... За любов, за жена... Няма значение не. За какво. Просто отговори на въпроса, толкова ли е сложно? Ако си се влюбил в колело, кажи, за първи път се влюби в колело в детската градина. Заяц, три ли, как се каже, много тъпо колело имах. Брат ми имаш по-якото с една тройна ръчка. О, стига, бе. Да, имаш отваря три скорости, чопър имаш човек. Мръсник. И не ми даваше да го карам. Аз имах те с скачковите гуми. Гадни, смачкани. Кажи сайн, това ли какво беше филма? В това колело, на брат си колелото. Не, не съм. Това е едно от първите неща. Не, не е това. Нямам представа в това. Нещо. Но е в предмет при всички случаи. 100%. Стига с този CS, айде дотичка. Рафи като истински бургазлия носи ли си ножка да припомпва хората? Не, носи палка. Така ли? Не. Така, въпроса не дойде ли от момичето от Hot Farm за влюбването ли, не си спомням. 0405, 4 май, беше международен ден на легендарната поредица между Звездни войни. Made the Ford. Точно така. Това беше кога? Вчера. Mm-hmm. Един Ford запалил зимата и го кръстили Фокус. Е, че хубаво е това, браво. Ако ни станат спонсори, такива никога повече да не съм видял. В чата сега може обаче. Е, мога ви свържа с спорт. Айде, ето. Ето. Супер. А може и с Нисан? Добре, спорт е окей. Аз нямам против. Да. Така, въпрос. Защо Кито не е поканен на куклен спектакъл с вулгарни думи и реалистично битова тематика? Извинявам се. Първо. Окей. Okay. Да. Искрено от сърце препоръчвам на всички да гледат Avenue Q. Спектакълът е невероятен и ще се спукат от смях. Така е. Секс куклите изобщо не са детски. Не съм съгласен. Специален поздрав на Рафи. С да. Интернета е за порно. Така е едната песен се казва така от музика. As Like Dead се казва, благодаря ти, Марто. А това, че е по-тъмно сило, означава, че е баннат ли толкова? Баннат е, брат, да. Но това е пред парчето на Eminem, As Like That, точно така. Антон, Антон вчера бяхме с него за един парчето. Антон, здрасти. Оп, Кита, излейте нещо, излейте нещо двамата. Изпейте му. Искаш ли да издадем тази вода? Айде, дай да лисваме. Излейте нещо двамата, Сафи, дует на прибави сте нещо, поздрави от мен. Пеше, ме. Приемем тако като предизвикателство. Мога да ти държа и сон, ако арменската църква е като... Ако ползва византийското песнопение, мога ти държи и сон. Ние имаме службите са два вида. Така. Като музика, едната е на Гомидас. Така. Който е един от най-големите композитори на църковна музика. Който между другото е убит, един от първите убити по време на геноцида. Другата е... забравя как се кажеш, която всъщност проповядваме и която изпълняваме песните. Толкова красива музика е. Толкова... Има ли общо с византийското песнопение? Гомидаската мисля, че има нещо подобно. Сисон и мелодията върви отгоре. Мен това ме е побърква. No. Аз го обожавам това. А виждал ли си има едни... А, това е стоп. Това нали можем да говорим за чернокожи? Да. Да. Има руснаци чернокожи, които пеят църковни песни руски. Стига. Да.
клипчета имат кема. Това е от много отдавна. Стига, бе. И аз бях супер впечатлен на това нещо, като го гледах първи път. И те пееха точно църква. Това. Да. Византийско да. Песен пее. Е, това е за Оскар. Велико е това. Ма те има са американски хорове. Православието в Америка доста почва да се развива. Те нали са протестанти основно там? Протестанти, обаче гърци, гръцката, руската и сирийската църква там доста добре се развиват. Нямам поглед. Така че има, и той има, има едни протестанти, които се обръщат към православието с огромни групи. Което много ме кефи. Има един, който цялото си папство, не знам как е всъщност. Кое е това? Твоята... Енория се едно. Да. Но в протестантизма се нарича... Не е папство да, всъщност, нещо. Ами е... Няма значение, разбраме. Да, окей. Okay. Цялата си енория я вдъхновява и стават, всички стават православни, примерно 50 човек. Еми... Така, аз търсих Бог и го намерих в православието. Много ме кефа те, пичове. Оп, ките, излейте нещо. Е, да, това да, го разбрах. Ще видим, не знам, аз не съм много по пеенето. Ходя съм на църковно пеене, защото наистина това ме побърква. Сигурно съм на гайда. Аз много обичам и сон и такова върху нещо да се върти. Да, ручилото да. Държи. Той е на същия принцип. Да, да. Той е толкова източен този принцип, че ручилото, не е докъде. А ручилото настройваше ли се? Не. Не, нали? То много държи... леко. Да, да, ама да. Ама това е само, защото много е такъв деликатен инструмент. Да, да. Ма и примерно той мога да изкриви с половина много. Това е нещо, което всъщност влияе според мен в гайда. Това е първичен инструмент. Да. Това е маняшки инструмент. Да. Ип Ман е учителя на Брус Ли. Точно Брус така. Ли популяризира Винг Чун. Да, и след това създава Джит Кун До. Ето го парчето, ако го е поснал. Eminem, S Like That. Супер много ме кефи това парче. Той е с някакви арабски такива ритми. Той имаше някакъв спор какви са всъщност. Така, може да снимаме клип как бия Рафи. Не, че искам да го удрям, просто да му помогна да стане вайрал. Усещам, че Сашо отново е безработен. И се помоля. S Like That е трака на Eminem. Поздрави на великана Алекс Бурнас и Ева за стрима. Деян, мерси за подкрепата. Рафи, ако притежаваше супер сила, каква ще е тя? Ей! Ето, вчера гледахме супер сили. Аз като бях малък, бях голям хитрец. Исках някакви сили, да мога да имам други сили. Коя ти беше любимата? Като малък, какво ми беше любимото? Добре, забрави като малък. Сега каква ще ти е, какво си представиш, че би ти услужило? Бих искал да мога да контролирам времето, може би. Да връщаш напред-назад? Да. Не метеорологично. Или метеорологично. Е, това ще е хубаво. Малко дъжд, малко слънце. Е, това също е, да. Отказвам се от другото. Да. Избирам това. Може би няма да успея. Рафи Надал. Аха. Какво мислите за делото на Джони Деп? Моля. Не, великите мемета, които се разли. Не, това е безумие някакво. Две мнения, въобще, да. Чакай, кажи какво е твоето мнение, защото това с двете мнения винаги има две мнения, така че си кажи твоето. Но има, аз смятам, че има едно мнение за делото на това и за войната в Украина. Няма две, винаги има две мнения. Между другото, за войната в Украина сме на различни мнения. Да, и това не ми пречи да сме приятели. Както някои хора се разприятеляват и става някаква лудница. Смятам, че Амбър Хърт е в абсолютно грешка за това, което прави в момента. Той ще го обвинява без... Ама тя не е виновна, между другото. Кое? Какво значи не е виновна? Виновни са хората, които, чувайки какво казва тя, го бамват като актьор. А не тя. Тя мога да си каже, аз мога да кажа, Рафи е говедо. Ама то все пак е дошло от някъде. Тоест смятам, че тя е човек, който започва цялото това нещо. Ема той може да не е съвсем без причина. Може, но виждам, че сега гледам доста доказателства излязаха, които... Просто тази политкоректност излезе извън контрол, според мен. Точно, и това е проблема. И това е проблема, защото това е гениален актьор, който в момента е банът, поредният гениален актьор. Абсолютно. Това е проблема, другото не ни е работа на нас. Да, какво те си правят вкъщи? Сега, в момента ако е спряха... Ако е било да си мине пресъда, да си го осъдат, ако ще да влезе в затвор, окей, но да го мразиш, гледаш, е да, абсолютно безумие. Гледаш Гриндевалд, между другото, приятно, наистина хубав се е получил, обаче
няма, Джони Деп го няма, братче. И това е тъпо, че заради такова нещо изкарам. Заради тъпоти. Аз с история, аз така се настроих. А да не говорим сега за карибски пирати, които просто са отказали въобще да продължават. Да. Страшни тъпоти. Аз ако съм на него. Не, много е тъпо това. Извинявам се, но ново. Тази поли, която са не другия, за който ме е яд. Сега не знам как там, е, стига, това, не, е Кевин Спейс. Кевин Спейс. То не е другият, те са другите. Кой още пострадал това? Сумата и хора пострадали. Кевин Спейси много ме е ято. Аз е, как? Това ми е един от най-любимите актьори. Просто гениален. Не, страшни тъпоти. Това супер ми изневе просто. Нататък. Нататък. Но ясно, тук сме на едно мнение. Има и друга логика, естествено. Да. Но тук и двамата явно сме на тази. А ние, ние тук както си говорим в стрима, ние ако бяхме щати до досада лежим... Край! Сигурно щяхме да сме на по 20 години затвор. За това, че споменахме думата, казахме циганин и че те хейте, защото си арменец. Ужас. Еми ще те хейте! Майка. Мръсен арменец, такъв! Пляс! Така, има ли предмет над 1 милион лев, който да му е променил живота? Е, това е много готин въпрос. Кой предмет ти е променил живота, който струва над 1 милион лев? Не знам какъв аз. Аз не съм го докосвал този предмет. Имам още един въпрос от подобна категория. Кафе, чай и разни други течности, как ги бъркаш? По часовниковата или обратно на часовниковата стръка? Винаги, не знам. Е, сега замислих, че го бъркам. Винаги така бъркам. Да. Пичо, аз знаете ли, аз съм в това малко нали, прекалявам в някои неща. Това е едно от нещата, в които прекалявам. Преди 4-5 години бях прочел, че е хубаво да вкарваме лявата ръка в действие, т.е. да правим неща, които дясната прави. Миене на зъби, да, за да си усъвършенства с дясното полуколо. Ай, закърнява. Пичове, аз правя, като бъркам кафе, 10 пъти така, 10 пъти така, 10 пъти така, 10 пъти така. Т.е. аз го правя с двете ръце, в двете посоки. Ти се ми дигаш. Аз остана ти дига кълбове. Същото правя с четка, като си мия зъбите, си мия зъбите с дясна и след това същите неща с лява. Аз не мога, аз съм пробвал с лявата, не мога. Е, това е въпрос на навик. А сега играя, понеже играя снукър сега и пробвам от време с лявата ръка да играя. Всичко така, пробвам с лява кошмар. Ръка да правя. Новия Шелби. Аз съм на някакъв тема. Маняк съм и аз гледам от много малък, но сега от 2 месеца почваме да играем. Къде? И голям кеф, в академи. Да. Много е яко. Чудно, готино е. Много... Трудно, много трудно. Не коментирам играта си. Хем си концентрираш, хем разтоварваш. Да. Не, много красиво и готино играе. Въпросът е, че не е спорт. Предпочитам, така и така няма вече време. Поне да е нещо, което те раздвижи. Аз съм спортувал 2 години. Спортна ходене. Да. Страшно не е тъпотия. Аз бях влязъл в много приятно режимче на спорт. Ходих в Spider Sport. Spider Sport. То там има йога. Има до него, но не се една. А ти къде се прекане да ходиш да се тръгваш? Нали аз тръгваш? Защото си прав през цялото време. Не бе, той търси лист. Присняваш ме. Да, не аз говорих там, ако ти видеш. Ма ние ги изкарахме въпросите сигурно. Това е разместено малко. Но така да трябва да го кажа. Ходи в Spider Sport и тогава да продължаш. Не, просто те ме кефат много. Но Spider Sport си бях ходил първо година-две. И към края почнах бокс. Окей. И супер ме кефеше. Почнах да ходя с сина ми. И беше още по-готинко. Биеш. После вече нямаше нужда да ходи директно. И поне там много скачаш на бокса. Нали, има част от загравката е дълги скокчета да правиш. Ага. И си прецаках петата на левия крак. Спрях, защото не мога да се движа добре. Чисто много пета. И оттам нататък заобщо нищо не съм пипал. Майка му стара! Всичко над 10 лева е скъпо. Така е. Въпрос от публиката. Гаджета на Рафик красавец ли е? Сладуре. Какъв му беше отговора за Таратора? Правилен. Да знам става ли човек от него. Правилен. С нарязани краставици, Мариан. Не знам от коя страна на барикадата си, но това е верният отговор. Каква е разликата между странен... Странженка. Какво означава странен странженка? Ето, затова аз съм тук днес, за да обясня на хората. Каква е разликата между странен, странженка и принцеса? Така, принцеса. А, има странен. Странен има такова ядене ли? Не, нямам представа какво е странен. Но странженка в Бургас, когато отидеш и искаш странженка, филия с кайма. Да. Казваш искам странженка. Така.
тя се пече наобратно по скарата. Стига ми. Да. И това е най-доброто, което можеш да ядеш в Бургас. Така, аз нямам месо. Принцеса, ако кажеш принцеса, аз първи път като в Пловдив, между другото, случай за първи път, видях принцеса, чурих какво е това и попитахме вида ли странджа. Те така не знаех какво е това. Да. Защото тук е принцеса с кайма, се казва. Да. Странджанка е... Ама принцеса може да е с шунка и кашкавал. Но обясняваш, а странджанка е само единствено с кайма. Разбрахте. Между другото, принцеса може да е едно, което по-рядко се прави вече, но вкъщи може да си го направи спокойно. Яйца, сирене, кимьонче. Обожавам го това. И е величество. Да. На филийка се мажа отгоре. Обожавам. И става величество. И с чубличка на кара. Така, и това е човекоподобни ядящо купчета. А я си гледай работата, ето аз ти казах. Това е секта, гадна секта за... Това е... Чакай, че ние знаем името на сектата. Коя секта? Беше свързано с Ренде. Рендовисти. Рендовисти? Да, това са хората, които ядат тератори с нарендосани крастерици. Ужасно. Зловещи хора, това не са хора, де. Това са орки. Това е винаги върви, когато казваш, че някой човек не е човек. Така по-лесно можеш да го накажеш. Питай го за теорията, че вече нямаме... Има една теория, че вече 24 часа не отговарят на реалните 24 часа. Аз винаги съм се чувал още кой е измислил това с часовете. Това ми е... Проблема е, че примерно в сегашните 24 часа отговарят всъщност на реални 16, да кажем. И затова не ни стига времето. Ага. Ама е това е, кой ти казва кое какво е? Преди около стотина години. Ах, че е хубаво. А, 3D-то. Да. И след това, уикенда, какво е 7-8? И отива за другата част. И да кажем, че до 15-16 ще стане готова купата за Дота турнира. Да. И след това ще може да направим снимчици, чудеса, видеца, бати кефа. Рафи, да, чай, този телефон, защото ще го щупа. Някаква валута се е дигнала, чакай. Ще го щупа този телефон в кадър. Печеля пари в ефир. И аз си гледай работата. Така. Така, ти не се заговаря много, много с истина тема секс, да не те ревърсне в бързината. Така. Ето си е акане. Но опаки. Кое? Нещо сме говорили. Не си спомням за кое сме говорили. А. За секса мъж с мъж предполагам, не знам. Не. Предполагам само, че може да така. За секох коментарите вървят 47 минути за късение. Чизас, верно ли колко часа? Глупости. Това го е писал преди 17 минути. Наистина ли е 9 без 15? Ти, нали бързо минава времето? Зона няма вече, спокоен съм. Всичко е наред. Оу, Марио Георгиев ни е пратил 710 звездички, браво, за което много благодарим. Марио, познавам ли те? Не те познавам, май. От кога ползва естроген? Е, това не го ползвам, май. А какво беше естроген? Това не е ли? Не знам. Ясно съм. Естрагон ползвам, естроген не. След малко ще какво? Видим. Ще стигнем до там, но не мога да стигнем сега. А, Лъчката, не знам дали го познаваш. А, видях вчера, вчера с Лъчката. Аз не го познавам, но ето да. Ето го, Лъчка. Не се запознахме. Да. Поздрави на целия екип и къде ни е сайта? Абе, Лъчка, трябва сайта да ни е готов вече. Алекс? Алекс? Моля ли Алекс да се яви в първа зала? Моля Алекс да се яви в първа зала? Алекс, здравей. Моля? Излишна паника. Не, не, няма паника никаква. Сайта? Не трябва. Това гледам. Ако го направо, ще го обявим. Батите, о, верно? Ако е готов. Така, здравей, ето го, Минчо, здравейте, интересно е да се спомене, че елхата произлиза от Египет. Това е... Египтяните се окачвали в домовете си палмови клонки на най-късият ден от годината. Играйте StarCraft за по-широкият публик. Ха-ха, той е StarCraft G. Така ли? Да. От колелото разбираме, че дори родителите на Рафи не го обичат. Колело? Окей, старе с колелото, да. На теб лошото колело, на брат ти хубавото. Не е въпроса, кое беше последното нещо, което направи за първи път, го зададе момичето от Hot Farm. Може би. Трябва да намерим този лист.
А там пише кой въпрос. Да, от кого е, беше много готино. Аз искаш ли да ти задавам някакъв въпрос? Еми, не. Защото накрая мога да задавам. Не ти вярвам. Ма трябва да потърся в Google нещо. Саш ще помогна. Сложен въпрос. Да. Ей, отличаващ се от останалите. Кито, когато прочетеш този коментар, вече ще съм в стрим. Затова, Рафи, обичам те, приятели, Кито и целият екип. И вас ви обичам, макар и с леки съмнения. Това е преди 15 минути, не знам дали е тук вече. Точно това е и за това, и за това са анатемосвани от православната църкви. За разликите в детайлите, в крайна сметка са бавни. Значи виж чак кога стигнахме до това, да. За мен точно честта е това да отстояваш в това, което вярваш и да не нападаш другите страни, с което Кито ме печели. Мирчо, супер. Целият ганг стават православни. Да. Кито, търсиш нещо в този нос повече от дъщеря. Я виж, има ли нещо? Да ми помогнеш. И не знам, що много пипа си носа, не знам, имам такъв навик. Значи съм... Те, които си пипат ушите, имат слух. Те, които си пипат носа, имат силно обоняние. Ти си ял крем карамел. На обяд. На обяд. Така. Аз търсех Бог и го намерих себе си. Абсолютно вярно. Бог винаги е в нас. Най-великите църковни песнопения са византийските. И ще се е върнал от това Симон, да, специално. Гайдоницата се настроя, ако не бъркам. И тя не се настроява. И ручилото и гайдоницата имат един пискум, това, което вибрира, което се прави от, как се казва това, не папрата, ами това другото, което е много здрава дървесина, такава, която бързо расте. Стига да е. Бамбук. Бамбук, окей. От бамбук ли се прави това? И тя се реже и се връзва там се на нещо и едно езиче трепти. И той издава такъв звук. Да. Много гаден звук издава. Да. Това с... и еднакви са, нали, за гайдоницата е по-късичко, за ручилото е по-дълго, защото трябва да е по-басово. Да. Ручилото обикновено държи ми. Ей, това исках да разбера. Има ли конкретен тон, който... Има три, ама това зависи от гайдата. Да, и винаги си. Винаги обаче един тона. Няма, да. Не мога да смениш тона. На... Не знам вече при тези шотландските как са. Там имаш три гайдони. Три, три... Там имаш три ручила, които са с различни... на различни тонове. Тоест там настройваш три различни ручила. Но мисля, че те използват едно... зависимост какво ще свират, различен основен тон. Не съм много сигурен за... толкова съм незапознат, че е си, да. Но тая гайдоница, тя трябва от време на време да се... А всъщност настройването на гайдата става като удължаваш много малко ручилото, защото той е на три... Дължината винаги си... Да. На две... На, от два елемента или от три, зависи колко е дълго ручилото. И ти като го удължиш малко и си настройваш звука спрямо гайдониците. Всъщност това е единствената възможна настройка на гайдата. Няма друга. Да. Другата настройка е самото пискун, това, което е жужжащото. Да. Малко да го отдалечиш или малко да му сложиш маса се слага на гайдата и на всичките части на гайдата се умасляват с мас. И това са единствените начини да настроиш гайдата. Няма друг начин. Така. Аз като се... Ето, готово, може да пипаш. Аз както съм безработен, така съм и следващия министър на културата, така че дръжте се уважително, да няма после, ама що така. На кое място София обича да релаксира? Кое е любимото място в София? Освен Кито Гейминг. Да, което съм за първ път и няма повтора. Ти нямай какво говориш, защото Алекс има ключ от вратата, ще заключиш и извика хора. Он е Алекс или то Алекс? Този Алекс. Двамата са притеснителни. Да. Втори. Втори. Алекс втори. Да. Много обичам, край обичам да съм, обичам да съм... Паркчето, това, докторската градинка ми е много любима, много рядко хора, но много ми харесва. Да, обичам Борисовата, обичам парковете, обичам по-старата част на София, в принцип. Между това, пинеума на докторската градина е направен от същия...
човек, защото не знам каква му е работата, да, който е правил пинеумите в Врана. Така ли? Да. А Врана ми е много любимо място. Много приятен парк. Там съм снимал, между другото, цял сезон едно предаване правихме там и имах много време да се разхождам. Много е уникално място е това. Да. Наистина уникално. Има два опинела. Е. Един, който е до къщичката на Георги Димитров, да, и другото, което е детския, така наречен детския опинел. Там около мазолея, където е било също ми всекът каза за Георги Димитров, Димитров и Димитров, не знам как, но парка е на народния, така наречения, и въобще там, където е бил мазолея, и къде беше сега този човека. Та тя не е лоша. Приятно е. За има хайп. Не, има и хайп някакъв има, с хората. Така, просто има много, много хора винаги. Хора, а много хубаво е между другото зад двореца. Зад двореца, градинката. Та градинка е убийство. Много е яка. Там мирише на пикня, защото всички пикат там. Много гадно е, но е много. Те пикат на гърба на двореца, да, зловещо хората, което е много гадно. Друго място, което много обичам, но е много квартал Изток. Еми да. Харесва ми. И мен ми харесва. Обичам да се разхождам. Да, спокоен е. Да, даже си обикарям с колелцето из квартала понякога. Като ме мързи да се пусна по-надолу, защото после ме мързи да се качат. Да, това е, това е единственият проблем. Това е проблем. Добре, чакай сега. Ай, може ли само да го спрем? На пръличко да прати и 10 звездички нещо да погледна, защото в стрима не се чува. Пуснете парички или там звездички. Не, не, само се чува тук. В стрима ги няма. А, стига бе. Не се чуваме ли? Това ще е много. Това ще е много, когато сега говорим и никой. Те, просто зрителите ни са страшно интелигентни хори, те по усни четат, да, в цялото време. Така, на кое място в София? Така. Те сега имаше нотификации и изпуснах. Това ще гледам в OBS. Да. Ето. Къде гледаш в OBS? Не го ли увлече прекалено много? На то беше така. А, стига бе. Ама това е било силно така, защото пък е било много силно. Изобщо няма управление. Това техниката е велико нещо. Така. Ако... Абе, не, къде сме, бе? Така. На кое? Да. Така. Искам да притежавам, супер силата, платежоспособност. Сашо безработен или не, винаги прави доста неадекватни включвания. Днеска с изключение на подсказката за въпросите. Друго, няма да коментирам, доста дразни на момент. Така, ако светът е сцена, аз и Джони Деп сме изгонени от нея. Оправдава. Предния стига, джаскахте по масата. Аз съм, извиняй. Аз тропам, в принцип. Аз съм пострадах от мито... А мито тази, да. Трябваше да си набия Рачков. Какво? Да, изгонеха го от шоуто на Рачков. Така ли? Да. Кевин Спейси преди 72 години е докоснал пишлета на друго момче. Заслушава си го, това е безобразно. Ей, че хубаво е това. Не, моя пичо е. Аз съм само гледал този филм, но Лучката го е гледал. Кой е филм? То не, не знам дали е филм всъщност, но показват пет от най-нелепите такива обвинения, свързани с политкоректност. След малко ще минем, няма как. Ще прочетем. След малко, няма че. Има някакво филмче, в което показват петте от, или там не знам колко, от най-нелепите такива дела, които са по този принцип. Това са скоро. Еми преди една година, да кажа. Да, скоро е. И едно от най-нелепите беше Буш старши, който е на инвалидна количка. Той в смисъл, той е болен и не може да стане. И две мацки го обвиняват за сексуален тормоз, защото величествено е това, наистина велико. Много ме кефи, пичува. Те били, сега не знам какви са те самите, но излезе на сцената и той излязъл и ги прегърнал, само че той е в инвалидна количка и ги е прегърнал без гъза. И те казват, той не опитваш. Лека нощ. Това естествено не минава на съда, защото голяма част от те обвинения не минават в съда, защото съдиите все още са нормални хора. Някой от тях, надявам се. И такива неща вече не минават. То става вече наистина някаква лудост. Но имаше още 5-6 кои от кои по-интересни. Чакайте, пичове, кой го обвиниха, че преди 20 години бил целунал на някакъв купон на някакво момиче
А тя не била съгласна тогава и го осъдиха. Кой го осъдиха за това? Направ... Не знам, мама, много са такива вече. То беше някаква лудост, вече не става. Ох, да. А на мен левичарството ми е вредно. Вродено. Колко е най-високи брек, който Рафи е правил на снука? Веднъж мисля, че бях се доближил до Half Century, ама... Ето? Да. Рони Съливан 2. Да, да. Минаме. Биги ли пламене? Джудже, как играеш снук? Е така. Къде е топката? Къде е топката? Така, така, добре ли? Бейсбол играе. Ей, пак ще ни спрат стрима. Масата е по-висока от теб. Рони О'Саливан е еднакво добре играе с лява и с дясна ръка. И като играе с лява, противниците му се оплакват на съдията. Много интелигентен. Много интелигентен е Сашо. Ма и той с лява и с дясна сигурно играе. Елеонор. Мерси. Така, тия дни се връщам в София да ходим да тренираме заедно тулупи. Е, що не каза, бе, аз за една прожекция не те върна, защото знам, че вече не... си провинциалист. Един от най-големите деликатеси на 21 век циганска баница с много олио. Това вече е скъп. Скъпо удоволствие. Скъпо е. Ето го, Ахмет, най-готините. Кито, как се чувстваш отново до чужденец? Ахмет, турски ми приятелю. Ще видим ние тази работа. Това са звездичките, обаче е добре. Браво. Компенсира до някъде. Така. А по принцип, биологичният часовник на хората не отговаря на 24 часа. И аз съм го чувал това. Който има такъв? Който има биологичен часовник. И ако е, естествено, ако е немски или швейцарски. Иначе... Е, това следващо е много хубаво. Кито, време е да основеш ДППТ, дружество за правилно приготвения тератор. Снимаш поне 4 милиона последователи, ако не 6, папка на мен. Това ще според мен ще даде и гласно. Истинските българи и чужденците като него, които... които са сви... които... Завзели... Кои... Не, които... Територия... Които... Чезерена сладка... Милеят за българската традиция още 2 милиона, така че към 6-7 милиона... Към 6-7 милиона ще съберем. То пичове, не знам дали сте чели, това много ме е вдъхнови и много е готино. Затова голямото знаме, което се вее на Цариградско. На Околовръстно. Има знаме. Има едно огромно знаме. То там е от 20 години сигурно. От 10, айде, 15. Огромно българския тривар. А, има, не, има май, да. Пред един, той е някак... Ми гледам пътя, извинявай. Някаква работилница. Не знам дали работилница, но някакъв сервис. Не е сервис. Ма той е толкова голям, че не мога да ти направи впечатление. Мисля, че към Драгалевци е разклонен. Да, да. Пичове, ще обърнете внимание. Сами се смеете. Нещастници прости, но знам къде, но ще обърнете внимание. Знам къде мога да ям. Чакайте, вие имате кола след. И това знаме всъщност собственика на този магазин е турчин. Майка му е сръбкиня, баща му е турчин или обратното беше, не си спомням. Той е харесал да България, той никога, в смисъл той е дошъл в България преди 7-8 години. Рафи Когаши не черпят неговите сладоледи. Решил сладоледи. След малко ще стигна до тези въпроси. И е много ме кефи. В смисъл, че той е чист чужденец. Той не е, никога не е раждан в България, няма нищо общо с България, но е дошъл тук и от уважение. И това струва примерно огромни пари. Защото то се къса, трябва да се сменя на не знам колко време. Самото знаме, което е огромно, струва самото то много пари. И супер ме кефи то бич. И отдолу коментарите са, той е по-българин от българите. Е, смисъл? Ми, защото го видях във Фейсбук този пост. И бяха всичките позитивни възоснова на това, как един чужденец мога да уважава повече България от българите и арменците. Други свалят на мене. Така, по принцип, така, кито време, така, доста рисковано. Наратора на донейшените да чете на руски език. Верно, че е малко рисковано, но ние не сме рискови хора. Това е възмутително. Всякакви екземпляри, които не разбират от кулинария и естетика. Ето го. Пламене, той е такъв. Той е... Той е стъргач. Рендовист. А ние сме кубисти. Нали? Ние сме кубисти, бе. Как кубизма е едно от готините течения в изкуството.
така отмъщават на крехките и сочни хубави български краставици, като ги кълца с ножа на купчета и резани. Какво на ви е виновен хубавия зеленчук? Това мен е просто за да докажа колко сте зле. Вие го прочетах това. За да ви се посмеят нормалните хора. Върба. За какво сме говорили за върба? Никаква представа. Преди 12 минути? Нямам никаква идея. За върба. И аз не си спомням. Някаква дървесина, че се използва. За... Не, не от върба, бе. Явно за това е било. Бог и любов. Така. Китев, голяма грешка си, настройва се и то доста с маса слага и го докарват. Ама стък? Да, ама то се настройва с, да кажем, максимум тон 2 нагоре-надолу. И до там. И то не, че можеш да промениш тоналността, ами просто за да не фалшивее. Това на гайдата се казва пискун или платък. Е... Аз го знам като пискун. Това е чел Google, да. На къде е организацията на турнира Кито? Кой турнир? На къде е турнир? Готви има турнир по Дота. Още нямаме сайт, но всеки момент Росен гледа и ще го... И той го прави. Мерси също така и Родан Катранджиев за подкрепата. Миналата година бях на сватба в село Гела, охлене майко. И общо ходих три пъти в Родопите и оттам научих доста отблизо и се сприятелих с доста гайдари. Там има велики пичове. Но... Аз съм ходил на събор в Гела, много е красиво. Не, аз съм ходил само на този... Рожен има. Рожен. Да, също, но не съм ходил там. Но в Гела попаднах точно на момента, когато се надсвирваха гайдарите и беше величество. Не, това е много красиво. И особено естествената акустика. Велико. Да. Велико, велико. Има ли цензура при теб? Еми, по принцип има цензура. Еми, може да няма. Винаги има цензура. Значи, Фейсбук може да ме цензурира, ако някой от вас каже, те използваха думата циганин, примерно. И тогава може да Фейсбук автоматично спира там или ги обамва стрима. И след това обаче мога да дадем оплакване и да кажем, че ние сме го казвали с лошо или там вече не си спомням как. И може да го върне. Имахме един стрим, в който около 20 пъти повторих педераси. И някой го беше репортнал този стрим. Но след това го възвърнахме, защото обяснихме, че ние не сме го ползвали с хейтерство. Въпреки, че хейтахме едни холандци. Но от тогава заместваме думата педераси. Тя за мен е характер на човек. Тя не описва сексуално влечение. Плюс това, педераст всъщност идва от гръцки и няма абсолютно нищо общо с хомосексуалист. Никой представя не е от къде идва. Детско... Са, педе. Е, педе, ясно. А раст беше нещо друго, което не си спомням, но всъщност преводът е грешен. И ние използваме грешно думата педераст. Няма значение. Пак ще ни банна стрим. Така. Видехте да продаваш хероини в една градинка. Георги, да, любимо занимание. Кито в паузата Рафи и Борназ да направят една канадска. Имам чувство, че Рафи ще доминира. Нищо чудно. Алекс. Калоян Маринов. Мерси за подкрепата. Ще има ли CS? Владислав. Нека да не казваме предварително. Да. Сега се чува, окей, супер. Мартин Василев, мерси за подкрепата. Абе, бота ти, що само едно и също пише? Защото трябва да се напомня. Само Геро Президент. И мерси Венцислав Бодуров за подкрепата. Бат Симоне, задушавам се. Защо, Данил? Това към Симоне. А това е шегичката. Бе, Георгия, задушавам се. Не, в една ладичка ли какво беше, един го вкарват в багажника и друга, ба Георгия, задушавам се! Може би. Ама защо към Симон? Ми не знам. Тук има между тях някакъв диалог. Така. А за Майкъл Джаксън какво мислите? Това е друга тема, на която... Първо там също няма доказателство, че е така, педагог. Аз смятам, че... Но има един чудесен вид. Кой от всички? Какво е Майкъл Джаксън? Не, какво беше? Добре, аз сещам за един... Ари, по-що си разкажем, защото това... Аз имам един, който просто не е сега. Но аз ще го разкажа. Моя също не е много такъв. А, не, той е моя, е отвратителен. А, самолет? Аз всички вицове, които... Майкъл Джаксън, заедно с 20-тина деца. Ох. За този ли го? Моя същия. И самолетът тръгва да пада. Да.
Това тук вече е смешно. Едно гадане лице, бе. И пилота отива при Майкъл Джаксън и му казва, само за момент, да не слуша децата. Каза, самолета пада, а имам само два парашута за теб и за мен. И Майкъл Джаксън попитал, а децата? И пилота, еби ги каза. И той, ще имаме ли време? Е, гадна история, ужас. Но вижте, трябва да разделяме творческата част на Майкъл Именно, Джаксън. Това исках да кажа. От Майкъл... неговия живот. Е... защото иначе няма да има един автор в света. Не, човек... никога в историята. Нито ще има, между другото, учени, философи. Така, така. Всичко това трябва да се затрие. Защото всеки от тях е правил някакви гадости в крайна сметка. Всички са хора, нека си спомням за това. Майкъл е един от най-великите ever раждани на тази земя. Автори първо, композитори и изпълнители. Просто това е гений. Няма, това рядко се случва такова нещо, въобще да се появи на планета. И дай сега да го зачеркнем, защото е такъв. И то, аре, дали, докато е бил жив, също е имало неща, но много гнусни неща излязаха след като умре. Да, вече. Което е също много. Това е вече не им прави чест. И, можеш, сега, бил си там, такова и после почва, да, ама той... Та няма как се защити, да. Аз тогава, като гледах филма, между другото, сега ще се отвори силно дискусия, най-вероятно някой почва ме хейти, ама извинявай, ама... Не бе, това са гледни точки. Да. Не бива да има хейт. Пичове, да. Аз съм против това. Ето, ние със сигурност имаме много различни мнения по много различни да, теми. Някои от тях, които са и много такива, да, да кажем, емоционални. Пичове, спокойно, може да си говорим за това. Да. Няма смисъл. Но... А, Рафи! Да. Кай, ти почва ли си ми приятел? Това е някакво безумие, пича, не мога да разбера защо хората реагират така. Между другото в Сирия е за... има две теми табу. Религия и политик. Политика. Политика и религия не се говори. И то не, че е забранено, а просто за да има нормален тон. И хората не ги интересува ти дали си мюсулманин, друз, алуит, шиит, сунит, да, православен, католик или какъвто ще да е. Не ги интересува дали си комунист, социалист, еди къв си. Интересува го човекът. А какво ти изповядваш и какви идеи имаш политически, си е твоя работа. И аз няма право да те съда за това, нито пък ти имаш право да ме съдиш мен, говорим си и затова там така е много готино. Защото никой не политизира всичко, както ние в България политизираме абсолютно всичко. Аз сега ако кажа, това е най-хубавият телефон, Samsung, за да не кажа името, защото не ни спонсорират, но ако ни гледат, няма да откажем спонсорство на стрима, но телефони Samsung са най-добрите. Но аз мога да кажа, че моите са по-добри. И веднага ще, някой ще каже, значи си, ти си бой, ти си тези, които са гласували за Бойко, как ги наричат? Даждник, платен... Не, не, как се наричат? Как Бойко, ги наричат? Висте ли, не знам. Не, има там си, има някакви... Гербаджи. Гербаджи, герба, гербарист, не знам какво. И става някаква безумна история. Просто и почват хората да се агресират и вкарват цялата си емоция. И става някаква лудост, пичове, абсолютно безсмислена. Извинявай, за какво си говорихме? Чакай, той за Майкъл Джаксън. Да, точно така. Майкъл Джаксън, да, беше ми кофти като гледах филма, че... След това го за пари. Да, не, и това е другото. Ние взехме пари от него. Те са взели семейства им много пари. Да. Но сега са взели още пари от HBO, да направят, да, нали, да, това. Да, да. И се покриха след това. Защото аз следях какво ще се случи след това. Изчезнаха те. Гадно е това, пичо. Много. Поне като излезеш веднъж, има и топки и продължи напред. Да. Ма не, защо го правиш това? Не знам, и да го правиш. Не, то е ясно за пари. Няма, не, ама това да... не е много готино. Да, да, така е. Снимаме ли си? Но ти представяш ли си, примерно, всичките римски такива в... и древногръцки такива изследвания, които са правени върху роби, причове, трябва ли, това означава ли, че трябва да нямаме медицина, защото гърците са си правили експерименти върху живи хора. Да. Сега минало е това, точка по въпроса. Останало е, взели сме най-хубавото, от каквото е възможно. Не кам, че е готино да измъчваш роби, но правили са го на базата на това до сега, за сега има
се развива медицината. Окей, точка. Тя доста добре се развива даже. Това не съмнително. Ами... Относително е доста. Е. Но нищо. Да. Така. ЦС, сърменската диаспора. Айде. Кито без никой да се обижда и да ме бамва, но предложението ми е по един арменец на стрим, било то в коментар или на живо, че превзеха всичко. Политкоректно. Мирчо, да. Абсолютно съм съгласен. Да. Рафи, кога ще ни черпи от неговите сладоледи? Това е Ахмед. А, това, знаеш колко е няколко хора... Не, отговори на, моля ти се. На, няма да го черпя, как ще го черпя? Отивам аз в Рафи да се взема сладоледи. И кажеш, аз съм Рафи? Не, искам сладолед, казвам това, това, това. Давам ми го и казвам колко струва и момчето се пика ми нищо. Към как нищо? Към... Това е даже не го казваш. Да, нищо. Също ще те намразим. Да. И аз викам, а чакай, как така нещо? Не, притеглете го, вижте колко да. Струва. Не, не. Не знам, и извика с шефа си, и той шеф дойде и вика, но това не е шефа. А той момчето се притеснил, че ще вземе пари от шефа си. И наистина вярвал, че стига, аз бе. Да. А един друг ми вика, абе. А това е велико. Да, един друг ме такъв бабанка ми вика. Е, Рафи! Кога ще отваряме басейна? Стига, бе! А това е готино. Но много хора са мисля, че аз... А ти иди, че познаваш ли го? Кой? Е, да, е, да, познавам ги, да. Аз съм пял там дори. То това се случва след концерт в... Рафи! Рафи! А това е много готино. Но това беше най-сканал. Наистина, този ми вика басейна. Такова, аре, аре. А, стига, бе. Пичове. Един италианец, Лука, не мога, е направил сладоледа джиринци, която е убийство. Коя? На Раковска, срещу... Беше ми клуб там, дето беше, те и отсреща на Раковска. Срещу Била се едно, или срещу Натвис кинофакултет. Не съм... Абе, то на две седмици. А, така ли? Величествен сладолед. Да, вече, да. Аз много обичам сладолед. И там е величествен сладолед. И е без захар. Джелато, по-скоро. Той е велик пич. Велик. Имайте предвид, че от предната има витрина има 8, но ако влезеш вътре има още 8, т.е. не са... Варна има едно такова място на главната, също много добро джелато. Абсолютно съм впечатлен. Който обича сладолед. Найс. С чисто сърце. Яко. Обожавам сладолед. Просто, ай, отиди там. Това ми е на мен едно от най-любимите неща. Така, какво ще играете, не знаем. Да. Дали ще играем, защото то става 9.14. Да. На околовръстното преди студентски дясно, албанец е човек. Не, не, майка му не е албанка. Май беше сръбкиня, баща му турчин, зато човек с флага. Айде бой на двата стрима, Кито и Симон. Така. А той и Симон стримва. Симон и Цеде си играем понякога. Тие дни гледах един любим филм с Весела Казакова, Шантра Ден, стига ли Минчо. И гледам сега кой играе лекаря, Кита. Точно така, да. Това е снимано примерно 99. Рафи, как е на арменски обичам те? Сирумием кес. Сирумием кес. Сирумием кес. Кес. Обсъдихте ли въпроса дали ни се слага в тератона на... Това го обсъдихме, Станислав. Да. А, органи. Органи ще кажа. Орехи. Орехи на стъргани. Абе, не съм от феновете. Може да съм пропуснал. Е, много обичам орехче. Да, обичам го наскоро, го заобичах това. И го правя пълната чорба да. С всичкото. Но копър е нещо. Бях малък, да. Орехчета да. Копър от дете обичам. Орехите, като бях малък, не обичах. Поради стечение на обстоятелствата слагаха на различни неща орехи. И не обичах самите орехи, като ги слагаха в нещо. Ама знаеш ли какво? Ако са настъргани, едно дете не ги усеща. А на времето. Ги начуквахме. Ами аз в хаванче или в хаванче. Имахме една... И те остават някои по-едрички и това те дразни. Е. А имаше едни, но аз до ден днешен си я пазям, една така бурканче, бебешко бурканче да. И отгоре едно пластмасово сервиваше такова и каталачка. Да, да, да. И със щип. Това е най-доброто. Е, най-доброто. Така, Станислав Кръстев, мерси за подкрепата. Може би относно палмовите листа беше коментара върба. Наистина те палмови листа. Това даже се същам. Палмови листа. Не си спомням за какво сме говорили. Не! С удивителна! Ето ги, почна се агресията от тези хора. С натърганите краставици. Те режат дори орехите на купчета и филии, аматьори. Аз ти казах. Знаете ли каква е разликата между педагога и педофила? Какво беше?
Не, чувал съм го. Това е смешка някаква, най-вероятно. Единият обича истински деца. Дота, не. Кито, кито. Пепи, пепи. За Майкъл Джексън сексът е просто детска игра. Така, така. Мнението ви за Queen. За кой? За Queen. А групата Queen? Какво има? Okay. И те ли са баннати? Не, няма какво там. Там е... И тях ли ги баннах? За Queen след... само добро, нищо друго. Това е любимата ми група, между другото. Така ли? Да. Най-любим. А ти ли слушаш рок? Или там как се нарича? Ами те са едни от основните, от първите в този тип поп-рок, така да го кажем. Не, чак сега, имаше по-точно определение. Queen си Queen, човек. Аз тях, те не могат да бъдат вкарани в друг жанр, освен техния. Самата тяхната музика е жанр. Защото Queen, тяхната музика е много разнообразна. Така е. Съдържа адски много елементи от различни неща. Като започнем, нали, при самата Бухемска рапсодия е три песни в една. Да. Която е шедьовър, но първата песен, която заобичах като малък, беше I Want to Break Free. Така ли? Да. Гледах по VH1 клипа. Да. Мен не ме кефеше тази песен чак толкова и до ден днеше не ме кефеше чак толкова. Не, мен грабна клипа, защото бях малък. Е, да, клипа беше много готин. Там почнах да слушам, имахме касетки много на Queen, баща ми имаше много касетки вкъщи. И започнах да слушам и се влюбих в какво ли не. Another One Bites the Dust, Somebody to Love. Аз Somebody to Love много обичам. Ага, и съм готин, е? Има една много песен, която не е много популярна, която се казва Scandal. Не знам дали си я слушал, ако не си я слушал, пусни си я. Много яка песен. Crazy Little Thing Called Love е... Там е... Да. Аз много харесвах We Will Rock You. Велико. Велико. I Want It All също е много така по-хард да. Песен. Аз винаги съм търсил агресията в изкуството. Така ли? Да, никога не обичам лигавите неща, ме дразнат. Има някой, който... Аз за това харесвам Жук и Джеймс Браун. Джеймс Браун си е окей. Да. Джеймс Браун е един от най-агресивните артисти. Бил е такъв и с жена си, но това е друга тема. А, не, край, баннахме да. Го. Повече няма да слушаме да, никога. Но той е много агресивен в работата си и той, те са го наричали, как беше, мистер Дайнамайт. Да, да, не е случайно. Другият му прякор е The Hardest Working Man in the World. Стига, бе. Да. Луд. Да. Много луд. И другия, който много обожавам. Обожавам е Принс. Принс е много маняк. Има... Това парче Musicology ме побърка. Клипа също беше и много... И клипа е да, много готин. Да, Musicology, то е нали, в по-новата ера на Принс. Да, така е. И то е доста фънкарско парче. Зловещ фънк. Супер кеф. Супер кеф. Много готин парче. И там всичко има в клипа е също много приятно. И между другото, и той и Майкъл са инспирирани от Джеймс Браун. Със сигурност. Той ме е техният даскал. А той е инспириран сигурно от, как се казва, топич един рокъджия. Аз гледах филма, наскоро имаше там даже от кой се инспирира. Little Richard? Little Richard, който е зловещ топич. То там е, мъде, той е скандален. Good God, Miss Molly! И почва за Сири. Купале, има едно парче на Little Richard, което се казва, не знам дали се казва... Не знам как се казва, но то се повтаря едно и също изречение изцяло. Няма друго. Това е текст. Кое да не е? Не, а той това е такова, ама там има някакво разклонение на мисълта. Докато това е... You keep a knocking and you can get in или нещо такова. Ти беше в хотел близка едно време в лобито вечер. Това е... Try tomorrow. Много е яко. Не, трябва да го чуеш и това. Да, ме това си е рок и рол. Това е рок и рол. Убийствен. Да. Убийствен. Ей, рап, харесваш ли? Аз много обичам. Много обичам рап. Там обича, има агресия, чудесна. Новия рап наскоро открием. Да. Има някои неща, които не ги разбирам. Има някои рапори от новите, които не ги разбирам просто. Фен съм на старата рап школа. Yes. Особено, нали, почнем от Sugar Hill Gang и продължим нататък. А ти съвсем, съвсем назад. Те са семплирали човек така, най-доброто така. От фънк ерата, соул ерата. Джеймс Браун е най-семплирани изпълнител в света. Факт. И като почнеш, нали, say the hip, ha, the hip. Hip, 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 you don't stop. А това на кого е? Това е Sugar Hill Gang.
Така ли? Bang bang rips it up, jump the boogie, the boogie, the boogie. А не на... Now what you hear is not a test, I'm rapping to the beat. And me, the groove, and my friends, we're up there. Другото е Curtis Blow, там нали тая старата школа с тея. После се запалих много по Notorious. Тупак, между другото, го открих много по-късно, отколкото моите съученици. Мен до ден днешен не ми харесва. Ами аз... Освен като част от... Как се казва? Не съм, не бих казал, че съм фен на Тупак. Digital Underground. Но ги открих като музик, защото има много неща, които можеш да научиш. Аз по-скоро чисто такова. Е, сигурно. Но не ме е кеф и там е малко префекционен. Snoop Dogg ми е много на сърце. Просто, някои неща много ме кефат, някои не. Грува му е любимото ми нещо. Това е най-доброто при него. Само Sensual Seduction, което е нищо общо с всичките му останали. Sensual Seduction ми е... Моя любимец е Одърти. Панкара на... Изобщо Wu-Tang, всичките там ги... Те да. Сами. Между другото гледах, че наскоро щяха да правят някакъв реюнион, нещо... Да, но... Да. Но има... Толкова много парчета на Wu-Tang харесвам, че... Как се казваш този... Той е актьор от Wu-Tang. Актьор? Риза. Той участва да. Много в филми. Риза направи много як кавър на едно от... Не знам дали знаеш колко запознат с брейк-танците и с рок-танците. До някъде, аз много исках да танцувам брейк-танците като малко. Има едно парче, което е The Mexican се казва, което е такова, то е култово за брейкарите и за рокинг, защото брейка е тръгнал от рокинга, което е... Първо е тръгнал рокинга като стил, след това е станал брейка. И The Mexican е едно от парчета, както и The Apache, което е другото. Това са двете парчета и той направи кавър на това The парче на Мексикан много як и Том Морело от Rage Against the Machine китариста да. Прави сол вътре, а той е го... ненормален. Велико е, някъде, велико. Ще го видя това нещо. Много яко. Риза, да. Рапче върху това. Mm-hmm. Мисля, че беше той. Поне да, така, може. Може и да се бъркам. Може мисля, че да беше някой... той. Поне си го спомняш, а иначе аз наскоро го гледах в... Ако... Мисля, че беше той, де. В Californication сериала. Не съм го гледал. Но Риза участва тук там е. А, е, ти гледал ли си? В филми на Джим Джармуш участва в Coffee and Cigarette. Аха. Там са Риза и още някой от Wu-Tang. Чакаме, не, аз наистина... Но най-газарското участие на Wu-Tang, което съм виждал, е в Наркос. Те не бяха на живо. Но в Наркос... Коя част на Наркос? Втори или трети сезон. Още с Ескобар, когато беше? Или не? Всъщност точно хората на Ескобар. Не, племеника... Не, един от другата... От другия картел. Как се казваха? Които прецакаха Ескобар. Та, е, да, не, ама... Да. Забравих им там, как се казваше, картела. Сина на един от двамата шефове на картела. Така. Който беше по-гадничък в действията ага. си. В имението си слушаше Wu-Tang и имаше фанелка на Wu-Tang. Това съм въпросът. Да. Той епизод ми е любим. Там те поканиха този, който им беше главния по охраната, който, mm-hmm. който ги предаде накрая. Кали. Така. Да, Кали. И те го поканиха и там беше един от главните полицаи, който знаеше истината и той се насра. Охраната, защото той ги беше прецакал. Да. Аз малко ми... И те го няма, задушиха, да. Това пич в един басейн, го удавиха. Да. Първо с едно пикче го задушиха и след това малко в басейна. И след това убиха този, с който двамата бяха основали службата по охраната на Кали, на фамилията. Да. И те го застреляха пред него и застреляха и жена му. И всичко това на едно от любимите ми парчета на Wu-Tang, Fort Chamber се казва. Не се сещам това да... Копере ще поудея, това е един от любимите епизоди, не е риз, но мрака там е величество. Извинявай. Джиза. Може. А, да, но Риза участва, почти съм 100% сигурен в Californication, който сериал преоткрих наскоро. Супер яко направен сериал, който като малък просто не знам защо не харесвах. Не съм го разбирал, не знаех за какво става. Кой? Californication. Да, съм с Дейвид Духовни. Да, не съм. Много як работа. Той е писател. Много интересен филм. И как търси вдъхновението си. Абсолютен идиот, кретен. Пуши, пие, друса, прави всяки глупости. От време на време се опитва да се кара с жена си, оставя жена си. Абе, много драми, но въпреки това е човек на изкуство и е супер над нещата. Много як сериал. Много як. Да. Пре, нали е... Вирел в Америка там да си
е в газа, който си иска. Така, хейто е против хейта и против насилието, затова в CS е едно... един кил имам и 16 дет. Да, абсолютно. Не бива да има хейт дори за педофилите. Пичове, не бива да има хейт. Да, да. Дори за педофилите. За педофилите трябва да има просто наказание. Просто, абсолютно. Да. Влезе си в затвора, да. 20 години, ако щеш, не знам колкото ще да е наказанието, да, но да го хейтваш, няма смисъл. Дето хората ти дебнат педофили. Не. Тук има ни момчета, млади момчета са в България, да. И обикалят и по някакъв начин намират педофили. Полицията в началото изобщо не им е помагала. И даже май пренебрегла доста и са пускали. Да. Ама те са млади момчета. Млади момчета. Да. Даже което... някой ми гостуваш от тях. Май. Да, похвално е, че поемат така инициатива. Доста отговорно е това нещо и е доста... Те си говорят по телефона. Те стават все едно жертвата и така полицията им помага. Да. Абсолютно, да, сещам се. Но аз за това не харесвам в... Забравих името на сериала. Breaking Bad. Така. Този персонаж... Кой от всичките? На полицая. Така. Как му беше името? Да, не, Сусвата, не. Как се казва там? Не. Курт. Да. Не знам как се казваше и не ме интересува. Баджанака. Баджанака. Супер ме дразнеше, защото той намрази Уолт. Да. Защото бил наркопасьор. Е, това ме побърква. Не може да намразиш някой приятел или близък или дори непознат човек, само защото ти е на противоположно мнение. Можеш, ако е престъпник, да си излежи присъдата, всичко, но да го намразиш и да искаш смъртта му и да го ненавиждаш, е абсолютно безумие. Това не го разбирам. Има голяма разлика, Марта. Така че да, не бива да мразим и педофилите, просто те могат да си влязат в затвор, могат да ги осъдим. Те в затвора, ако влязат там, ще получат... Там има, не, те ги държат разделено. Така ли? Защото знам, че там е, това е, педофил ли си, край? Така че не бива да мразим никого. Аз съм на този... Това е много православно нещо. Няма как. Трябва да обичаме един, да се обичаме един, иначе няма край. Е, той, Маколи Кълкин беше при Джо Роган и каза, че тия неща за Майкъл Джексън са пълни глупости. И никога не му е посягал и те нататък. Винаги, когато някой придобие прекалена популярност сред хората, бива омескарен или убит, ако няма друг начин за справя. Между другото, късеца Майкъл Май беше първият такъв, който беше растнат от публиката и от общността. Да, имаше страшна агресия, да. Там. Страшно. Мога да ви баннат стрима за това нарушаване на стандартите на естетиката и кулинарията. А, Пламене, спри! Да се сипете краставите си с нож. Това е... Наистина е страшно, извинете се. И аз си гледай работата. Така, затова Тръмп беше велик, защото беше платил на курва да мълчи. Тя се разприказва и той осъди. Е, добре, ще си намериш работа, Саша, да. Арменската мафия. Бебо. Ето го, бебо. Абе, хей, Чеват! Здрасти и добър вечер от Бурса. Поер. Почерпи гост с баклава. Няма. Той ми е донесъл арменски сладки, Чеват. Да, ще се почерпи сам. Той е, ето, и аз ще си взема малко арменски сладки. Лукум. Здравейте, критографи. Светослав, здравей. Така. Всички говорят за така наречената педофилия на Майкъл Джексън, но никой не е споменал за химическата кастрация, на която е бил подложен от собствения му баща. Факт. С цел да запази високите тонове в пеенето му. Това също знам колко е доказуемо, но знам, че има нещо такова. Чувал съм. Но това за кастрацията е ужасно нещо. Това имат ни документални филми, да? В които разследват тия неща. Кито предупредихте, двама бяха, а с Бебо станаха доста повече. Абсолютно запушително е това, Мирчо. Арменците на хлух. Последният човек е черногорец. Кой? А, Топич, да. Ама баща ме е черногорец или обратното майка, да. А другия родител е турчин. Поздрави от малкия арменец, визирам Еди. Стига. Е, голяма работа вчера. Аз не знам вчера. Абе, бебо, сънува ли кошмари Еди след филма вчера? Аз се притесних по едно време за него. Етко. Балбигири. Бебо Халаджан, дано ти фалира кафето. Саша.
кой друг човек? Няма, а, това е... се е фалирал. Пюр хейтър. Това е пюр хейтър. Кито, Рафи, донесе ли ти от любимите ти армейски сладки? Ето, е, капваме си. Последствие сте им от началото, много е приятно. Може да цъкате геогешър, натам отиват нещата. Да. Пискунът е малка тръбичка, направена от дърво, от бъс или тръстикан. Да, ти си да кажа нещо много интересно за инструмент, защото тук става въпрос за това. Кайсиевото дърво, знаете ли, че произвел... Чак само да отговоря на Марто. Марто, и в гайдоницата, и в ручилото има пискун. Само това искам да допълня. Гайдоницата и ручилото от какво дърво са, може да са от дрян, може да са от череша, не знам от какво дърво са. Мисля, че от череша също се правят гайдоници и ручило. Но и при двете има, но и при двете има пискун. Те иначе няма как да звучат. Кажи се. Дудук. Това е арменския страхотен инструмент. Се прави от кайсиево дърво. Това е нещо, което е много, много странно, защото няма как дудук да е правен от някакво друго дърво, освен кайсиево дърво. А кайсиевото дърво пък е армейско, от Армения произлиза и дори латинското му име е арменяка вулгарис. Ага. Да, и така че, тук, защото виждам някакви неща, явно си има наистина всеки инструмент, то реално дървото е това, което цигулката дава живота, факт. Не знам от какво се прави. А цигулката се прави от 70 дървени части. Това вчера в Тривиадор го видях. А! Какво е това? What just happened? Нещо бъгна. Някакъв краш репорт. Не бе, виж продължава. Ама наживо ли сме в момента още? Нямам идея. Да. Наживо сме. Какво, спряли ли стрима за малко? Пичо, спряли ли стрима за малко? Защото ни чуха отвъд океана. Да, не, то тук някой ни е чул или... Не, мога да не е репорт. И да не дойде един арменец, значи... И край. Сако. Къде ще се... А, тук бяхме, тук бяхме. Кой? Може да цъкате геогреса. Така. Добър вечер. Чуйте, Христо, добра вечер. Здравей, Рафи. Каква е това? Та кичара, дето си пуснал. А, модерно. А, модерно. Пич, като такъв страхотен тенор, какво правиш? Мислиш ли, че си достатъчно оценен какво не си постигнал, а искаш? Канен съм при Кито, брат. Какво повече човек иска? Какво повече над това калояна има ли? Какво си представяш за бъдеще? За бъдеще? Представя си неща, които ще правя с, и с други хора. Тоест, има, аз в момента занимавам и с продуценство, не само и с... Аз от много време съм варил музика, всъщност. Те може би това визират. Защото наистина... Не те, той, Калоян. Да, да. Или ти му говориш на нещо? Вие. Да. Вие, разбрах. Да. Като цар. Да. Но... Те, Калоян е... Се занимавам в момента и с продуценство и работя с една изключителна млада, талантлива дама, която се казва Ника, Надежда Александрова Ника, много яка, свири, пее, излъчване, въобще. Видях я в гласа на България и от една година вече става, работим заедно. Просто това е момиче, което и предстои толкова много неща, но ще се изкепиш между другото доста. Има агресия в нея, която е много скрита, обаче ще я прояви скоро. Надявам се, да. Дава ми път да се... В твой личен... Мой личен са на 19 юни ще имам един лайф в Кино Кабана, където мисля да представя нови неща, които от много време вече тъя. И подготвиш. Така, и да, време е да излязат. Супер. Тоест всичко си е наред. Ще бъде и все по-добре. Да. Кога не? Сашо Геренски, човек, виждам тук е пуснал песента. Това ли е песента? Little Richard, Going Home Tomorrow. Сигурно не е мога да пусна да. Тук. Чакай да я видим на този компютър, така ще ни избаднат това, че съвсем ще ни избаднат стрима. Но просто да чуя дали е тя. Да. Сашо е... Сашо съм... Чакай, на Сашо ли е? Да бе, на Сашо съм опял на сватбата, човек. Е, това е. Срещу 10 000 лева. Хей, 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 хей. И също кола. Това е, между другото, е много добра идея. Това е като тези Cadillac Records, нали? Так, как, сет, да, да, да. Колин.
Еми, то виждаш май текста, то си отвори, отвори лирикса и... Не е това парче, това е супер гусарско готино парченце. Съвсем малко ще ви пусна да чуете за какво става дума. То пък няма OBS на компютъра, така че нищо няма да чуете. Но не е това парчето. Да, това ще... Я дай, но върни назад. Само. Чакай само да видя. Да, аз тук исках точно така. Не, тук си има текст. Виж там отвори, ако да. Е, така ще го направим. Can't... Come in. Can't come in се казва парчето. Keep a knocking. Чакай, представям, ще пусна и OBS. Малко ще пуснем на зрителите. Жестоко парче е това. Едно и също, величествено парче. Чува ли си? Добре. Само това се повтаря. Мега добро. Велико абе, пей и други неща, ама това е основното. Не, не, не. Не, пей и други работи. Ако не, да, ако... Що не опиташ... Ако не... Ела утре, опитай пак. Това се... Да, само това е текст. Много е яко. А има едно. А има едно с еднообразен текст, знаеш кое? Кое? Бърди, какво беше? Шо ли си make some pizza? А? Make some pizza. Цяла песен, само за това сега. Make a pizza. Цялото парче. Не, аз се сетам, само да се сети, какво беше? Bird is a word. Абе, тук е изправа. А това слушал ли си? Я не знам кой. The Trashman Surfing Bird се казва парчето. Лека нощ. Не, любимото, да. Ей, реклама. Чакай да мине рекламата и ще пусне малко и на хората в чата да чуят. Знам го, знам го. Това парче е ползвано от Кубрик във филма Full Metal Jacket. Това ползва... е един от най-добрите филми, които са правени за война. Това парче е ползвано от Family Guy. Има цял епизод само с това парче. Кой? Извинай, Family Guy. Е, това парче, да. То ли е? Точно това е. И само това се повтаря през цялото време. Жестоко. Величество. Family Guy, между другото, това е един от сериалите, които имат най-яката музика вътре. Дори самата композираната за тях музика, защото всичко вътре е изсвирено с оркестър. Да. Всичко е така. Гениално е, гениално е. Само да кажа, че от това парче, което аз като го чух в Family Guy, след това го... цяла нощ не спах. Да. И се оказа, че това е... се води протопънк. И от протопънк, като влязах в Wikipedia, и стигнах до някакви безумни неща. Стигнах до една перуанска група, протопънк група, която само за разрушение. Има едно парче, което се казва... Аз съм го пускал в стрима за Дота, като сме терористи, защото е много палещо парче, че той се... Там също е един и същ текст, и текстът е да разрушим гарата, да разрушим гарата, хайде да я разрушим, аз искам да разруша гарата. Това пък е там текст. Добър текст, да, добър послание. Сега ще ти ги пусна тези пичове, те се казваха... Не, виж, на мен е най-любимата ми такава безмислена песен е Тролло Сонг. Тролло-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 ло. Не съм го чул. Е, стига ли? Не, не. Добре, чакайте сега, дайте да продължим. А това песента на трола ли? Аз се качвам всички песни, но ми бъдам. Той си такава давност, може да го слушаш вече. Велико е. Другото има една песен на... казва се... забравих името. Fuck you се казва песента. Fuck you. И това fuck you, fuck you, fuck you. И такова става като брутална песен. Тя се развива с оркестър, отзаде почва да свири. Невероятно, само това се пее. Стига. Много са хубави такива песни. Обожавам ги. Изисква се между другото много мисъл, за да направиш такава песен. А от тук не хейтват нещо, май. Относно рапа Jump Around,
на House of the Pain навършва 30 години. Браво. Стига. Голяма песен. Тупак е легенда и най-големият фрапа бац. Не ме кефи Христо. Не го харесвам Тупак. Какво да направя? Аз знам, че е легенда в рапа. Просто не е моят вкус. Тотално. По-хард рапа повече ми харесва. Какво да направя? Той ми е много такъв. Не ми би... Има едно-две неща, които ме кефат, но до там. Айде Тупак вече се хейтва тук. Не хейтвам никого. Не, никой. Само казвам, че не ми харесва. Пичове. Ама това е друго. Да, така е, така е, да. Аз не мога да хейтна и Моцарт, но и той не ми е любим композитор. Аз между другото го харесах. Има някои неща, които много ме кефат. Но примерно много харесвам Бах, пък някой не харесва Бах. Това е съвсем нормално. Да. Но Бах е велик, Моцарт е велик. Между другото разбирам защо харесваш Бах. Че той е малко... Там има толкова агресия. Финна, приятна агресия има в Бах. А при Бетовен има скрита агресия, много скрита агресия, която е... Освен в това, което е писал за Наполеон, там има много приятна, хубава визуална агресия. Наскоро гледах, не знам как съм, не съм го гледал толкова време, Амадеус филма. Да. Наистина много... Но просто Моцарт не ми е любимият. Да, разбирам. Верди повече ми допада като усещане. Верди и оперите са много хубави. Аз обожавам опера. Аз не. Обожавам. Но някои арии на Верди ме побъркват. Кои? Има една, която е нещо като Funeral March. Аха. Не, как се казва, когато като погребаш някой. Не. Стига и Моцарт има. Берин. Не. И Моцарт, и две много композитори. Ето. Стига бе, като жалиш някой. Как се нарича това? Ще помогна. Да. А, тя от тези тежките песни, деца. Умира някой. Не. Приверди е много зловещ. Такова започва много странно. Стига бе. Как се нарича това? Това ще е трудно. Ще е сложно, мисля. Еми не, той и Ария, лека нос. Това е симпатично много. Ама че тъпотия. Ей, не Сундорма е велико. Турандот, недовършена. Така и недовършена. А това е велик дует. Лучано Павароти и Джеймс Браун пеят This is a Man's World. А, стига. Тук директно ти има на бан на стрим. Гениално. Да, да, да. О, бела чао. А, какви неща ти... А, то това са suggestion-и, да, окей. Okay. Не знам как се казваш. La donna mobile. Това също май беше на Верди. Minero muta beceto e ripensiero sempre un amabile. Ecco ще ми помогна. Как ти иде? Така. Значи новото парчена жечка Сланинкова. Сланинкова е брутално. Вътре има соло на Георги Янев. Жечка Сланинкова има една песен хранила Донка Акули. Та много готино и много... Да, модерно. Модерно. Закъснях за стрима си заради вас. Рафи, моля те, спей част от любимата твоя авторска песен, една от моите любими, е тази, която изпълни за първи път в Студио 5. Не, това не мога. Какво пиша? Да, Симон. Това не мога да сетя в сега. Не ми се пее моя песен. Калифорникейшън е сериал за чеки. Има и нещо вярно. Само да отбрежа, че вече сме заедно с Ground Zero Discord и е страшен разговор, ако иска да се включи някой. Почва CS-а. Его е! Мотавчето е тук. Здрасти, Мотавче. Ако още е тук, защото е бил тук преди 17 минути. Ките, не дай брат, никога не ти пожелавам да разбираш какво е, но си представи какво се случва с детската психика и си представи, ако е твое дете спрямо
педофилите не трябва да има хейт, трябва да има крайни действия. Факт. Христо, не съм съгласен с това. Е, що е крайни действия, това, което говорихме и ние? Затвор съм окей. Okay. Ами това е, според мен е... Но хейт не. Да, да, но той това каза, не трябва да има хейт. Е, да, ама не. Не знам какво имам предвид под крайни действия. Христо, мене, че няма... Агресията не поражда нова агресия. Винаги е така. И затова света никога не, няма да се изчисти от агресия, защото винаги има на какво да... на каква минала, от минала агресия да се стъпи, за да мразиш някого. Това е крайно престъпление. Много е гадно. Не искам, не го пожелавам на нито едно дете да му се случва. Факт. Обаче, ако намразиш педофила, става проблем. Не сте говорили, Сашо ми пише, Реквием се казва. Реквием, копале. Реквиема на... На кой? На Моцарт? И на Моцарт, на Омекефи. И на Верди. Чува ли си? Аз знам какво означава точно Реквием, но е... С Кю. Да. Моцарт. Моцарт, Верди. Величество. Само трябва да го чуеш, се сетя. Но на... мен, как се развива на Мекеф и чак толкова, но началото ме побърква. Ето го. Тъп. То започва много словещо. Ето, хората чуват ли го? Не. Добре, друг път ще ти го пусна. Това е цялата такова май. Да, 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 да. Но, абе, много е готино. Който иска да си го слуша. Така. Ханк Шредер е полицая от Breaking Bad. Ханк, да, ненавиждам го този персонаж. Нормално е да се мразят, както мафията не говори с полицай. Стига, молете се, също не искам да слушам глупости. Аз съм прекрайно популярен, тие гнидички, Рачков и Нейков ме хейтват и се сипват. Молете се. Безработица. Имате ли приятели на име Янко? Да. Янко... Аз имам. Не сме се виждали от много време, но имам поне двама-трима Янковци. Ей, виж следващия коментар. Вие си говорите, а по телевизията си върви ергенът. Вече никой такава не гледа. Такава красота, такъв интелект. Това е. Сако, още един арменец. Паревцес, Паревцес, Ахпернерс. Това означава, приятели, моите... Здравейте, а, мои приятели. А, е така, здрасти, Парев, е, здрасти ли? Ахпер е, брат ми, такова, Ахпер е... Парев, Ахпер. Ахпер, те казват, между другото, арменския има две разновидности има. Тук говорим литературен, такъв по-староарменски. А там прямо казват Аперджан. Това означава много близък плитур. Да, Аперджан, да, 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 Вонцес, Аперджан. Да. Ето го, Сако, Аперджан. Така, не знам какво е това, не. Върви си. Не, върви си. А, не, затова не е спирал. А, това е, да, окей. Всичко окей. Не е спирал, на живо сте, не е спирал стрима. Много странно, тук ни дава някаква грешка. Айде сега, кайсиите били арменски. Всеки знае, че кайсиите са от Силистър. Кайсивата градина на България. Кайсия just a head. Знаеш ли тази песен? Ей, много хубава песен. Индийска. Кайсия just a head. Кайсиите just a head. Пишкабалатум, пишкабаломбей. Много хубава песен. Ти не знаеш? Как не знаеш? Наистина ли си го гледал това? Не. Кое? Индийска песен с български субтитри. Всяка фраза ти звучи на български. Май ме попадало това. След 40 минути ще прочетете, че съм ви написал, че стримът не е спрял. Enjoy. Краси и мерси. Чак сега ми прочете коментара, май има доста дилей. Не, няма дилей, просто не може 15, да вървим успоредно с коментарите. За бъдеще ще се стреми да бъде поканен за втори път в Кито. Не си спомням по каква логика. По-добре, не вади музика, ко беше един хлебар, щеше да оставиш хората без хляб. Защото, но отворено, ако бях хлебар, ще съм ебати добрия хлебар.
Някой ми каза, че клебаните често получават рак на белите врагове, защото от пръхта. Да. Има го това. А тя е много благородна. А знаеш, че може да се запали в хлебарница. Да. Ако от брашното. Има да нещо и може да се запали. Да, много рискова професия. Така че, но мога да стане сценарист, между другото. Сашо? Не, аз мога да стане. Да, той не аз може. Аз му казвам вече към него. Да. Сашо вече няма шансове за сценарист. Не, бе, не. Как работиш с момичето? Готово. Отгледано дете на хората провали. За какво момиче? Сашо си знае. Пяло е срещу 10 000 лева и 1 кило арменски кайси. А това за сватбата. Да. Не знам. Кито борът ти е на гости. Между друго, има нещо. Така ли? Ами аз, поне елементите, косматички, да. Те и заради косата може. Ай, мустак ми липсва само ете. Кой нормален си кани Рафи на сватбата? Ти хора по до една година ще се разведат. Can come in the Congos ли се изпълнява? За песента може би, но не. За кое обаче пъче? Да. Нищо не чухме, но го знам аз. Супер. Пуснете си рекламата на Джъмбо. Между другото, не съм я гледал, пичове. Един приятел с Камен Асенов, той участва с мен в мюзикъл Авенюки, той записва песента. Той е скандал. Искаш ли да запея песента? Джъмбо, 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 джъмбо. Това се повтаря до откат. Това работи. Страхотна реклама. Това работи. Всички говорят за нея. Естествено, ама наистина това работи. Щом се говори за нея, реклама. Една от най-добрите рекламни кампании. Най-успешните са на, как се казваше, United College of Benetton. Да. Мисля, че черния кон, който прави секс с белия кон или обратното беше, не си спомням кой кон върху кой кон е. Така. Имаше една така реклама на Benetton, която става много скандална. И някакви хора съдат Benetton. 3 години вестниците пишат. Днес в съда Benetton бе оправдан на първа инстанция. Benetton... И всъщност те си правят реклама без да дадат един лев. Те са дали там за снимката, примерно там 100 000, 200 000 долара, колкото струва... И това е, бе... И оттам нататък 3 години ги разправят по списания, вестници, телевизии. Benetton, Benetton, Benetton. Benetton, Benetton. Велика реклама. Някой се е сетил да го използва това нещо, да. Не, то е станало случайно. Да, ама то, въпреки това трябва да се възползваш от ситуацията. Има една много интересна история, сега не знам колко е истинска, разказвали самия, за някакъв, който печели от лотария. И печели и започва да си взима ефирно време. Като ефирното му време е, стои в ефир, примерно 2 минути, и стои мълчи. И накрая трябва и го спира. И това примерно в продължение на месеци. И плаща много пари за това нещо. И накрая му плащат примерно 5 пъти повече от това, което е спечелил, за да кажа марка някаква примерно и това приключва. Съвършено. Стига, бе. И взима пъти повече пари, отколкото е спечелил от лотарията. Бати газара. Не знам колко е истинско, но е самия факт, че някой го измислил дори е... Това е направо маркетингова романтика. Наистина маркетингова романтика. Аз знам за някакво зипо, което някакъв пожар, нещо... Забравих обаче каква беше историята и пак му купуват кадър за много пари от ZIP. Така. Викате, че Full Metal Jacket бил велик филм. Толкова с агресия и псовни и обиди има в този филм спрямо да белия клетник. После Сашо бил хейтер и груп. Явно е, че съм велик. Харесвате песни с много куци и текстописци. Мистер Трололо, оригинал плод. Но Рафи не може да стъпи на малкия пръст на Наян Кет Тенауърс. Та песен колко баса е изява, кой ще издържи повече. Това е любопитно. 10 часа. Чак, че не мога да отварям. Това копченце ти сменя клавиатурата. Много удобно. Ма и 100 часа. Това не си не 10 часа. Но това е някакъв луп.
Да бе, те, тези много върват 10 часовите. Не, много това е реклама. Стига бе. И ти слушаш едно и също нещо 10 часа. Не знам какво е това. Това сега ли го разбираш? Абсолютно. Не, не. Има такива песни, примерно за деца. Я напиши Gandalf 10 hours. Напиши Gandalf 10 hours. И тук аз в момента съм на 10 часово парче. Дай пропускане. А има някакво 100 часово също. Да, чуем какво е това. Напишете Gandalf. Лека нощ. Това е такова китайска... китайска игра. Китайска детска играчка. Да, това няма, не, това 10 часа. Това няма да могат издържат нерви. Да, да, добро е. Повече от за 10 часа 20 минути е... мисля, че влизаш директно в се хоспитализираш. Псих диспансер. Има на финам, Ева Ривас с песента Apricot Stone. За 6-то място представляващо Армения на Евровизия, о, да, относно Кайсиит. Apricot Stone, знаеш ли? Да, да, тя беше на Евровизия тази. Ева Ривас. Ето Сако го пише там. Така, Су. Су е. Не знам какво е това. Какво пиете? Пивешка супа с малко спирт или вътре да плува мент. Пане, не молете. Най-вероятно и Моцарт и Тупак не ви се кефят на вас. Най-вероятно. Най-вероятно. Аз харесвах Чайковски, но много ми падна в очите след февруари месец. Стига, моля да си. Ужас, това ужасяваше. Е, това е най-гадното нещо. Супер тъпо е това. Това е най-тъпото. По-голяма тъпотия от това няма. Падна му нивото. Лека нощ. Преди това му беше паднало нивото на... Кой беше? На един... на... Не на Вагнер, а на някой от немските... На Бетовен. Защото в някакъв подкаст бяха казали, че той прилича на бял, агресивен, мъжки... Е, така, някаква така тъпотия е страшна просто. Но нека да не говорим за тъпотии. Така, пуснете си един dirt mix. Nobody can cross it twanging. DJ Paula. Уникална простотия. Много са такива човеки. Но да, да, това си има да го изкрай. Такива простотии, които са... Опело. Не, не, реквием, реквием, реквием. Опело се нарича. Така... Ма не, реквием, всъщност какво значи? Не е ли точно това? Мисля, че точно опело. Не е възпоменание. Не съм много сигурен. Ще проверя. Реквием. Що ми се изтри? Значение. Травно произведение. Травно за упокойна служба. Това е. За упокойна служба. Тоест... Травно латински е най-вероятно произлиза. Абсолютно. Травно произведение. Реквием for a dream. Тоест това си е наистина опело. Реквием for a dream, както си е лематично. Наистина си опело. Опелото също е траурно на... И сега ти замисля колко е добро съчетанието Requiem for a Dream. Е, много да, добро съчетание на думи. Е, да. Опело за една мечта. Така. Под крайни действия имам предвид крайни. Съгласен съм, че агресията поражда нова агресия, но след такова престъпление много хора са си посягали и на живота, а извършителя му ще му плащаме под слон и храната. Христо, иначе... Да, ама пък иначе... Иначе няма да има край. Защото някой ще каже, а значи педофилите ги наказваме така, а пък убийците им затвор. Айде и убийците да ги застрелваме. След това някой ще каже, а значи на убийците им се ги съдите така по вашите закони, а кръците се разминават с едни 20 години затвор. Айде тях да ги убиваме. След това някой ще каже, а... Са, вие кръците да ги убивате, няма да убиваме дребните измамници, айде смърт присъди за тях. Историята винаги свидетелства за такова нагоре-надолу в наказателната сфера. Или отива на едната крайност и става някакъв вид диктатура, за да има ред, която най-вероятно ще влезем скоро. Както сега, ако ми платят на мен, трябва да платят на всички след мен, които ще дойдат.
Да. Защото ние, че никой и затова ние няма да плащаме на Рафи. Но има една интересна теория, че ерата на морковчето свършва, защото и ресурсите се поизчерпаха и ни предстои ерата на пръчката. Така че, Христо, трябва да сме внимателни какво си пожелаваме. Не съм съгласен, че всичко трябва да бъде на всяка цена наказано. Изобщо с наказанието трябва да сме доста внимателни, защото... Но и когато трябва, трябва да си поемаме наказанието. Аз затова ти казах, че този сериал, след този филм Bad Guys, супер ме изкефи, защото в крайна сметка тази група бандити от Вълка, еди кой си, еди кой си, те доброволно си отидаха в затвора и след това си излязаха и си стана велик филм. Яко. Това е ред на можах да дойдам, нали? Да. Та там някъде идеята. А пък от православна гледна точка всеки може да бъде простен. Всеки. Няма лоши хора, има лоши постъпки. Православието казва мрази греха, не грешника. Много е важно това. Супер важно е това. Ето Рафи, като, нали, има много гадни неща. Но аз не мразя тях, а не него. Мошенник. Между другото, мошенник е от муше. Тоест, това е... А, наистина ли? Да, наистина така. Та дума скоро ще бъде банна. Много хубава дума, мошенгия. Това е друга. Каква мошенгия си направил? Какво означава? Измама. Това е, да. Това е, ползва ли си? От думата мошенник, мошенгия за първи път звучава. Но тя би трябвало... Не е политкоректна дума. Никак, защото да. В думата присъства ясен знак за за еврейски корен. Муше. Так, това е гопник. Се е мос, такъв... Да. Да. Така. Е, той бах няма авторски права. Е, няма. Истеки, ама има такива. Чакайте, чакайте. Не, авторските права. Това, че няма авторски, не означава, че няма изпълнителски права. Николай. Изпълнителски. А те са по-гадни, изпълнителски. Те са... Защото те са много ниски като цена, но не можеш да си ги платиш. Не знам защо. Трябва, много е трудно. Не ми се вижда редно. Аз затова и много уважавам Хан Крум. Е, стига го. Христо, неговият закон е бил бетон. Е, сега за кражба да ти режат ръка. Извинявам се. За тъй, които пият алкохол, какво? Не, Христо, не. Това е много рисково, да знаеш. О, Рафи, как е? Стоя Тодоров. Добре. Кой той е? Познава ли му? Не знам. Не. Редовен ли е? Не е редовен. Не. Китвам, що не поканите Рачков. Може. Може и Рашков. Може и двамата. Може и двамата. Здравейте от мен. Саркис Паносян. Познаваш ли го? Че арменското общество се, се познае. Но не мога да го... Не го познавам. Но Паносян има много познати. Така ли? Паносян, да. Просто замислих кое е, да. Ма може къде, да. А кой може да каже откъде идва началният звук в началото на Jump Around? А това трябва да се гайди. И там историята е интересна. Но историята не е знам, но това трябва да са шотландски гайди. Дали? Това според мен е някакво класическо произведение. Ама той на гайди е свирен. Дали? Но на гайди. На гайди ли е според теб? Спортмен, да. Сега не мога да сетя чисто. Трябва да чекна историята. Абсолютно гайди. И то... Може би не 100, но няколко гайди. Аз просто ми бягам и в момента. Да. Аз си спомням, че са гайди, а ти си спомняш темата. Четете ли коментари в момента? Да. Четем. Чакай, че нещо се сетих и само забравих. Но нищо. Рафи вече е само една 30 секунди останала от великата индийска песен Кайсиит. Не разбирам много, да. Грин Георгиев, мерси за подкрепата. Пак казвам, аз съм следващия министър на културата. Дръжте се уважително. Слави Рачков и Любо и Евтим вече теглят тегло кучешко. Така мързел, от кога работи? Това към кого е? Ай, виж това хубаво съм написали на Сашко. Значи да ти викаме просто Сашко. Не знам това какво. Няма ли да черпите Алекс с тия сладки? Ние предлагам. Нон-стоп. Нон-стоп. Прави нещо.
Пуснете си Amazing Horse Почва 10 Hours. Не, да, не. Питер. Dinklage, Dinklage, Dinklage Song, това е смешно, да. 10 Hours. Само да отбележа, че сцената с камерата на Canon е страхотна, ако още сме в кампания, бе. Принципно сме си изпълнили ангажимента, но ми пречи да видим сцената с камерката на Canon. Между другото, гледната точка леко е променена. Но нищо. Пак е супер. Тук се виждат флотките или не се виждат този кадър? Не се. Ето ги арменските сладки аги. Какво означава аги? Аги, той аги? Се казва, агоп се казва. Аха. И аги му викат. Да. Още един арменец, Уискит, той живее в Америка. Уискит, Алекс, който е раждан тук, но е живял много малко. Те родителите са си тръгнали за Америка. Уискит се, му е ника, но е Алекс се казва. Mm-hmm. Не му знам фамилията, между другото. Уискит. Така, часът е 22.05, а вие изглеждате отчаящо изморени, що така? Аз изморен? Рафи изморен? Не смятам. Така, ките ти били откраднал. Аз приемам. Христо обаче, аз в живота си съм крал. И аз съм крал. Като малък съм крал. Да. Не искам да си плащам за това, защо? Но след това дуб. Аз съм крал от нашите. Аз съм крал от приятели на майка ми. От една жена и бях откраднал часовник, ръчен. Но от там... ръката? Не, от тях. Го намерих в кутийка. И това от ръката ще си. Това, чак съм впечатлен, ако от ръката си го свил. Арсен Люпен. Крал съм от училище. Крал съм от много места. Не искам да бъда съден за това, след като съм се покаял. Затова и това е в миналото. Защо трябва да бъда съден? Дори тогава, ако съм бил съден, какво от това? Това нямаше да промени нещата. И ако ми бяха отрязали ръцете като малък, защо... Нямаше може да стрима се. Аз съвсем през християнството, през купища неща, но в крайна сметка, основно през християнството, в крайна сметка съм крал. Пари съм крал. Кралкито дар. Кралкито дар. И аз съм крал пари от нашето да ходя да игра в Тонса. Крал Раф и пари. Не вярвам в това, Христо. Не вярвам, че наказанието поправя хората. Аз вярвам в обратното. Първо, това има едно племе африканско, което ако някой направи някаква грешка, грях, те се събират и всички почват да му напомнят колко готин пич е бил. Така ли? Да, което е велико. Тоест, ти уби човек, обаче миналата година помогна на майка ми и тя оздравя. Много благодарим. Кюва от Но за мен това е подхода. Плюс това имайте предвид, че когато нарочиш някой за лош, там няма изход. Той винаги ще се смята за лош и това е проблем, пичове. Това не може да и излезеш от това. Аз съм гледах едно клипче и то беше... Уж с цел да ти кажа колко са готини полицаите в Америка, всъщност за мен беше тъкмо обратното, защото един полицай хвана някакъв чернокож, който беше излязъл преди един месец от затвора за 100 грама марихуана. Между другото, това е много любопитна тема, сега ще зачекнем и нея. За 100 грама марихуана беше вкаран в 2 години затвора и той беше с дъщеричката си. Да. И полицай нещо, не знам какво стана, но той имаше някакъв проблем. И се изплаши пича и удари полицая и избяга. И те каха, а така, сега ще влезе за 10 години затвор. Е, пичове, извинявам се много, това не е нормална система. Ти държиш всичките хора в някакво напрежение. Защо ти е това? За да се чувстват лоши. Батите по тията, не мога да бъде това. Това не е готино по никаква форма. Напротив, трябва да го подтикваш към добрите му дела. Защото всеки човек прави лошо и добро. Нали затвора се пак е изправително, т.е. идеята е там да се победиш. Само, че то никога не е било. Освен в скандинавските държави. Да кажем. Където гледах между другото интересен документарен филм за затворите по света и имаше, по Netflix нещо гледах, имаш за някакъв затвор, където имат студио дори в затвора. Занимават за да може се чувства пълноценно. И развиват някакви неща. Сега, много хора са против това, казват, те пък плошни, такова ме. Плащаме по 60 000 евро на знам си какво, е много гледни точки. За мен трябва да е с добро, иначе
злото, връщайки се зло, ти ставаш лош. Сигурен съм в това. Убиеца на убиеца е убиец. Не мога да има готини убийци и добри убийци. Това е някакъв абсурд. Виж го това простак, но... пише на Viber, човек. Ами не му обръщи внимание на Сашо, бе. Но не, една друга тема. Са, Христо, допреди там 2 години, те, които са притежавали марихуана в някои щати в Америка, са били вкарвани в затвори, а сега всички пушат в същите тези щати. Трябва ли да бъдат реабилитирани хората, които са били по затворите преди 2 години? Как? Как да ги реабилитираш? По някакъв начин. Е, стигат, те са стотици хиляди. Да, обаче, защото то затова може би е, нали, закона е във времето си, т.е. закона е... Ема, това е тъпотия някаква. Изобщо това с наказанието е много лош подход. Аз не съм наказвал децата си, за мен това е грешка. Те трябва да върват като личности. Ако някой направи някакъв гаф, то си е между него и Бога. Бог ще си го наказва този човек, защото аз какъв ми е, каква ми е ролята като съдник да бъда? Аз съм божество, който е безгрешен, пръв да хвали камъка. Казва Христос. И много стоя за това. Защото ние няма безгрешен човек на земята. И сега, ако ти не обичаш, ако ти никога не си крал, никога не си лъгал и никога не си убивал или каквото ще, то пък си правил нещо друго, което пак не е много готино, само че от друга гледна, от гледната точка на друг човек. Така че не, аз съм много противник на наказанието. А пък на омразата съвсем. По-скоро омразата е по... Да, да намразиш някой, защото се е преебал. Много ми е защото... трудно, човек. Аз това не го разбирам с омразата. Като човек, усещане, като когато прави нещо лошо, той се прецаква себе си най-вече. Да. Сигурно страдат и други хора. Нали, ако излъжа, въпреки че ми се ще, честно казано, но ако излъжа Рафи му взема 5000 лева, за което това ще ми бъде супер приятно, но ако го направя, Рафи ще му е кофти, да, че 5000 лева съм му ги откраднал. Това е бяло лъжа. Обаче, всъщност, Христо, истината е, че най-кофти ще бъде в крайна сметка на мен. То мога да не е в момента, мога да не е след 2 години, но аз ще си получа вътрешно заслуженото. Аз вярвам дълбоко в божествената справедливост. И тя може и да не е тук на земята. И аз пък, ако се покая истински до другата година, и това ще ми бъде простено пък от друга страна. Покаянието е велико нещо и прошката е велико нещо. Така че не съм съгласен с наказанието. Аз съм голям противник на това с наказанието. То не води до нищо. То не е градивно. То е някакъв ултиматум. Аз много мраза ултиматумите. Първо правило на арменците, пазете евреите, защото като свършат, почват арменците. Рафаил Бритни. Какво е това? Това е може би за имитация, която съм правил като 2 капки вода. Що като... беше много смешна. Да. Аз като Бритни Спирс, както и да си го представиш, не изглежда много добре. Така ли? Да. Аз какво гледах? Вече не си спомням. Много е, да. Ох. Аз гледах по време на COVID, която пя от вас. А, Андрея Бочели правих тогава, да. Андрея Бочелин, това първо много ме впечатли това, че пя от вас, да, от терасата. Защото тогава всички се бяха стегнали жестоко, а италианците пееха от терасите си и беше супер. И някак си ти ме напомни за италианската душа, че COVID, няма значение какво се случва. Да, да. Духът трябва винаги да е отворен винаги, и да е винаги да е позитивен. Трябва да вдигаш душата си. Независимо какви гадости се случват. И тогава много ме впечатли това. Беше и за мен беше много интересен момент тогава. Много иска да открия къде живееш. Да те залея целия с бензин и да те запаля. Това много типично. Някой като направи нещо, което може да си изтълкува като готино, и другите гледат да го нахейтят бързо, за да се върне. Вземи! Да се върне в реалността. Ще ме се веселиш по време на COVID ли? Говедо мръсно и край. Аз бях написал нещо, че много се кефа на това. На това с италианците, да, които пеят. Някой ме обвини, че как така? COVID-е. Да.
трябва да страдаш, да си тъжен, да си мрачен. О, това пък толкова го мразя, абсолютно, да ми казват какво трябва да изпитвам, защото така е прието, да, в този момент. Лека нощ. Защото като малък бе и като голям трябва да крадеш, била Лидъл и Калфан трябва да си плащат. Стига, моля те, на деца никой не е рязал ръце. Тук вече се отвори дълбоката. Аз съм бил, да, последната ми кражба някъде, сега ще ти кажа, към 15-16 вече не съм бил дете. Крум се съмнявам да не е рязал деца ръцете на 15-16 години. Тя по 12 са били женени вече. Така че и аз попадам в тази група на отрязаните ръце. Така, так и Тодар си е крал направо, да. Не ми изглеждат като хора, които са супер свежи и ще се стигнат до 23 поредни в Геогестер. Сега ще видим. Кралодар! Да. Какво снима сега? Можеш ли да кажеш малко за това, ако ли не, кажи ни повече. Марто, предстоят снимки. Не снимам в момента абсолютно нищо. Не, снимам някакви откъснаши неща. Оня днес снимах някакво германско племе по време на Римската империя. Те си бях... ще кажеш германско порно и... германско порно. Там тръгна. Топ, така е. Няма значение. В една английска продукция. Ай, си казвам, много да, малко. Сенка, да не рекламираме. Да, да, не. Acer ли? Acer, къде ли? А, на монитор. А, ESL. А, и Acer. Да, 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 да. Еми, да, те е много... са добри хора. Ето малко и... тук всичко ли е спонсорско? Не. Нещо купли ли? Това студио. Има разни неща, които сме си купили. Телевизора. Водите. Микрофоните. Аудиотехника, между другото, са хубави. Имахме един пулт платен. Този също според мен е купен. Да, купен е със сигурност този пулт. Кабели разни. Малко е хубаво да го забърсвате. Малко е хубаво да няма прах толкова, факт. Да. Алекс, внимавай. Въпрос е на един ден да е в същото състояние. Това е тук. Така. Нататък. Кито колко килове е откраднал в дотата, тях броим ли ги? Ама 500 край. Е... има си, да, за 500-те звездички. А и на едно дете ще отрежат ръцете в училището, може да се сигурно, че следващите 20 години ще се разказва за него и нито едно дете няма. Стига, Христо, не е ли това много крайно? Не, стига, нека да не отваряме. В Наркос имаше така сцена, където един полицай е застрелял едно дете, за да могат другите да гледат и да не помагат на Ескобар. Са. Виж, на фанфария е Jump Around. Комунизъм, че другите да знаят, да се научат. Провери го, началото на Jump Around е от Bob и Earls, 63-т Callum Shuffle. Фанфари. Изпълнено това. Ба, я знам, ме звучи по-като брас такъв тип. Има огромна разлика между далечно западната система на наказателните затвори и близко западните поправителни затвори. Да. Има огромна разлика. Обичам да наказвам лоши жени. Ето го, Саш. Стоква психопати по улиците, убива, затварят го, пускат го, пак убива, пак го затварят и го когато това. Вкарваш си го в затвора и си стои там. Не, не знам. Христо, това е сложна тема наистина. Но принципно психолози има, всякакви хора, които биха могли да бъдат от помощ. Но е дълга темата, защото има някои хора, които не се поправят и не искат да се поправят. И там това става проблем. Съгласен съм с това. И там те трябва да се изолират, иначе става безсмислено да ги пускаш и те да правят през. Но има и такива, които са готови да се поправят и заради тях. Знаете ли къде гледах една много странно клипче? В някаква азиатска държава беше, според мен. В които за първо престъпление наказанието е само да ходиш примерно в 5 часа на нещо като лекции. Mm-hmm. И един английски екип, защото това беше за системите в Азия, в Франция и в Америка. В конкретна страна в Азия, сега не мога след къде. И те ходеха, всеки си работи, просто трябва в 5 часа да е на едно оградено със все толкова високо градка място, с една отворена, широко отворена порта. И седят, сядат в двора на един кръг. И един човек им говори някакъв неща. И един от пичовете беше убиец,
веднъж, това е много важен детайл, който беше учител по математика в гимназия и си преподаваше на деца. И английският екип беше такъв много същисен, какво прави. И отиха при един от родителите да питат, не се ли притесняват за детето си. И родителят каза, как така? Да, тя да е луд. Ние му простихме. Обществото му прости това престъпление. Трябва да си луд човек, за да го повториш. Но ако го повториш, тогава си има вече затвори, клиника и така нататък. Но първото престъпление, т.е. ако е рецидив, наистина Христо е малко особен там казус. Въпреки че аз вярвам, че дори рецидивисти биха могли да бъдат, да се покаят за делата си, теоретично би трябвало да е така. Колко рядко, колко често или рядко се случва, не знам, но теоретично би трябвало да има и тази опция. Но за тези, които правят първо престъпление, защо трябва да са при рецидивистите? Не го няма смисъл. Така е. А за първо, това е между другото интересно за първо престъпление. Да, имаш... да, да няма наказание. Интересно е. Въпреки, че има някои, които... Слабост. Престъпленията се правят от слабост, от слабост, пичове. Не, има и някои се правят от невнимание. Понякога. Ема това е друго, това е да, ама... друго тип. Но пък е невнимание поради желание да изпиташ нещо, което всъщност може да доведе до нещо, което да загуби живот някакъв. Тук май нямат... Ага. Това е обичано до високите скорости. Примерно. Да, което е доста кофти. За Милен става въпрос. В случая с Милен. Има, там имаш наркотици, висока скорост, именно, купиш на неща. То са много неща, обаче реално в крайна сметка е инцидент. Накрая. Но... излиза като инциденти, затова и до ден днешен, за съжаление, не е наказано това нещо. Копале, според теб, на кръстовището пешеходеца има ли предимство пред колата, ако няма пешеходна пътека? Зависи. Не. Кажи ми, дали не. Няма ли? Няма, пичове. Ако в правилника пешеходеца, за да пресече на кръстовище, трябва да вдигне ръка, с което отнема предимството пред продължението на тротуара има го. Не това. Е вярно това. Как бе, има го? Питал съм полица, който там работи в... Той отговаря за това. Имаш при на кръстовище. Ако искаш да... Ако няма пешеходна пътека, така... дори на пешеходна пътека, пак по правилник трябва да вдигнеш ръка. Мисля, че не си прав за това. Но за ако няма пешеходна пътека, ти трябва да вдигнеш ръка, за да отнемеш предимството пред колата и чак тогава може да си... Това никой не го прави. Не. И затова сумата и дела не са спечелени, защото кола бута някакъв на пешеход, на... Имаше, аз понеже съм по-пресен, предполагам, като изпит. Изпит. Имаше такова, че продължението между два тротуара да, е пешеходна пътека. Но за да вземеш предимство, трябва да дигнеш ръка. Това не е... Да. И сам някой те блъска, защото не си вдигнал ръка. Кой е виновен? Да. И трябва ли той да влезе в затвор? Да. И край. Но въпреки това е тъпа ситуация. Светът е несъвършен. Да, кофи и ме яд наистина. Ей, кофти, мато. Тъпа е и ситуацията с то, който умря, бъркайки в фонтана на Славейков. Колега. А това аз не го знаех. Колега, това. Ама, сега, трябва ли за това да влезе в затвора този, който не си е свършил работата на този фонтан? И то стана много бъркано цялото нещо. Сега някой ще каже, трябва, защото другите ще спрат. Това и престъпление по предпазливост и други такива най-различни. И то става много сукано, но ако почнем всеки да си вади киливите ризи, т.е. да вадим на другите киливите ризи, то няма един нормален човек, тогава няма да има един нормален човек на света над 7 годишна възраст. Е, няма, не е готино това. Тук много влязахме в затворнически теми. Основните за хора... Виж, Вели само Кито говори, пишат така. Верно, извиняйте. Само ще спомня, че Брейвик беше направил оплакване, че PlayStation му вече бил доста стар за PlayStation, четворка и да ще вече. Никога не съм крал и лъгал. Рафаиле само Кито говори. Извинявам се. На здраве. И аз не разбирам, що ме мразят. Саш, отиди и стани надзирател в Сливенския. Сливенския е женския, нали? Да. Давай, ще обърна с 10 бона от Рафи, ще гърмят цяла вечер в театро с курви и бело и ще ми бъде лошо. Хич няма се замислим за Рафи.
Така, престъпление и облагодетелстване. Кито, всички искаме да участваш в две капки вода. Аз не, обаче. Аз не мога пея. Не, не, това е ново напрежение. Който не се барал на Рафи като Бритни, пръв хвърли камък по тази. Не, Гайда Кито, джазово парче, саксофон, ако не ме лъжи паметта. Някой каза... Фанфари. Фанфари. Последната ми кражба беше днеска отбила две протеинови вафли и един шампуан към 20 лева. Спестих. Браво. Не ми припомни и за ковида, че откачам. Верно, изчезна някакси. Смяташ ли, Кито, че ако не, е имало опасност за ръката, не. Е, нали уши има, сега се завръща. Така ли? Да. Да мине лятото и най-сен ще почнат санкциите за COVID. Така, смяташ ли, Кито, че ако има опасност за ръката ти, би откраднал. Много интересна тема. Христо, много задълба. Има много неща, които правя, знаеки, че няма да ми се размине. Защото аз съм, пак казвам, дълбоко вярваш християнин. И знам, че много от нещата, които правя, не са готвени. И че са доста неприятни грехове. Но въпреки това, само ще ви кажа, че много хора след рак на гърлото и така тръбичка, където им слагат, да. Съм виждал как една жена си и през тръбичката си пуши. Идеята ми е, че... Аз не бях такова отделение, точно така. Да, знам. Идеята ми е, че ние всички попадаме в греха на Христо. Независимо кой от пороците и греховете, някои от тях, а те са много. И изход често не виждаме. Почваме да привикваме с греховете, с греховността. И това е част от белега на съвремието, защото съвремието, освен всичко, за съжаление, легитимира греха като нещо нормално. Особено в тема секс. Дори понякога го издига на пиедестал. Дори понякога го достига, но блудството е нещо, което е съвсем нормално в наши дни. Да не говорим за другите сексуални грехове, които са някъде и бизнес. Безкрай. То стана бизнес. То е бизнес. То е бизнес огромен. А лъжата също се тачи в днешно време. Между другото би било много интересно, ако си направиш OnlyFans ти. Това кое е? Дет си качват голи снимки и така нататък. Обаче с такива сексуални, да. Такива, ама с белоси женско кремене. Това спринеше много яко. И снимаш такива и хората да донейтват там пари. Това е да. Готин идея. Това си мислиш сега, докато Лукито говориш? Ми да, защото става просто такива неща и с михрум на OnlyFans. Виж какви идеи ми. Да. Гениални. И още по-интересно не е. И явно наистина, но аз вярвам, че чак толкова хората вече. Аз също не вярвам хората, но не вярвам и на себе си Христо. Това е цялата работа. Ти вярваш ли в себе си, че всеки грях би могъл да го спреш? Отговора не може да е да. Само Бог може да вярва в такова нещо. Така е Кита купен, но това е друга тема. От кого? И за колко? Кой ме е купил и кога? И за колко? Тази седмица казвам, че сте снимали Слъчката и трябваше да станаш рано във вторник. Не беше Слъчката, това беше за една английска продукция. И станах в пет, пичове. След CS нощ. Но те сутрешните снимки са ми най-омразни. Пет часа ставане, 6 часа ме взе бушче. Да. В 7.30 почнахме и свършихме с овертайм в 8 вечерта. И трябва с теб да се виждаме после, пък аз пък не бях лягал въобще. Да, 9 часа бях на разположение. Това е на трети. На трети беше това. А цял ден снимахме на Витоша, където беше около 5 градуса, не знам, нещо. Това беше някакво безумие. Седни тук голи ръце до тук. Добре, че бяхме с Арпичове, защото двама от англичаните бяха от другите роли, които играят римляните, бяха с сандали на бос крак. Ей. Там беше зловещо просто. Въпреки че човек се мобилизира така... Нищо не се мобили. На края на деня бях супер гладен, избръзнал. Ама стана за снимките, нали? Беше окей. Е, няма да, как. Това е. Момента за педофила да се поправи е когато усети такива пориви и потърси помощ.
А със сигурност има такива моменти, Марто. Сигурен съм. Има, има. Но след като съсипе живота на едно или повече дете, ами, не знам, трябва да има някаква възможност за покаяние. Иначе много садистично става пък от страна на наказателите. Задавахте ли въпросите от другите гости? Няма голиста. Ама голяма част знае. Но голяма част знае къде е клитора. Предполага се. Не, не, не знае. Да. Каза го точното място. Бил е влюбен в колелото на брат си. Таратора. Таратора го е, да е супер. Не, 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 това вече не е от към гостите. А. От към гостите. Последно е правил за първи път е пил кафе с разварено някой. Но преди това, че за първи път е в стрима, е пак някаква глупост. Общо взето отговори на повечето въпроси, които се сетихме благодарение на Сашо до голяма степен. А има ли такъв въпрос? Кой е въпросът, който не искаш да те зададат? Не, но е много готин и ще си го запиш. Но трябва ми лист обаче. И химикалка. Всичко ми е изчезнал. Нито едно от двете не могат. Много е гадно, че са ми взели листчето. Милото ми листче с въпросите. А затова хората имат телефони вече. Не, затова хората си заключват студията. А тук е разграден двор. Всеки го ползва както намери. Чай, че трябваше... Бях обещал да се снимаме. Айде. Чай. Сега ще се снимаме. Има винаги, не знам какво. На кръстовището е продължение на тротуара. Махни се. Сашо, моля ти, не ми говори глупост. Какво е? Ако бачкаха крумовите в закона и депутатите щяха да гласуват с нос. Така, блъснеш ли пешеходец, винаги си виновен. Не е вярно това, защото не караш несъобразена скорост. Това се изчислява с скоростта. А с първото простено престъпление, като бежанците от, по Германите нататък да нас изнасилват и бият жените, ако искаш, ще ти пратя клипове на тях. Им се е полагало. А те имали нужда, а станали свидетел на педо деяние, докато се осъзная какво правя със сигурност, въпросния няма да диш. Христо, крайно е това. За рекламата на Джъмбо не съм съгласна, не е хич добра. Ама виж тази за Ариане, тази е явно, не си много. Йордан, а кой е режисер на рекламата? Вьонг. Че сам изкочи от главата. Так, много пряко ми зададе този въпрос. Да, виж, Александър и той е за OnlyFans. Да. Йордан Вьонг, мерси за подкрепата. Привет, привет, здравей, Кито. Здрасти, Галисов. Как си? Супер, как върви всичко? Рафи, здравей на теб. Какво мислиш за последните капки? Имаш ли си фаворит от този сезон? Доста интересни участници. Между тази година са много разнообразни. Някои от тях даже изобщо не очаквах, че въобще ще се справят. Просто защото не съм приемал Есил Дюран. Тя се справя много добре. Нали? Има някои такива, наистина ме впечатляват доста. Саното, между другото, е доста. Дарин Ангелов е много добър. Много Дарин съм. Направи много хубаво. Много е добър. Но, а предния, аз бях жури в последния епизод, направи шер. Разкошно направи шер, аз толкова се изкефих. Много добър, много е добър. Има много добри. Добър е сезона. Определено е доста добър. Аз бих платил да няма такъв OnlyFans скит. Колкото казвате, моля ви, добре. Ето, това пак е добро. Рафи, аз не мразя хората. Просто мисля, че лошите хора. Няма лоши хора. Е, това е много важно. Трябва да си получат заслуженето. Христо, ще ти кажа една... Извинявам, че не искам да почнем да говоря, но тази тема винаги много ме е вълнувала. Аз черно така ми представя. Една на детска психоложка точно това казваше преди 20 години. Това съм запомнил, защото много силно впечатление ме направи. Той е по принцип християнско виждане за нещата, но една психоложка от нейното си попище го каза, че за едно дете е много грешно, ако родителя каза, този човек е лош. Ако видиш, примерно, мъж да бие жена, да кажа. Казваш, това, което прави този човек е лошо. Разликата между лош човек и лоша постъпка е много крайно важна. Защото ако детето възприеме, че има лоши хора, когато то направи лоша постъпка един ден, а то неминуемо ще направи такава, ще реши, че то е лошо. И че то не може да бъде поправено на добро. И това е много гадно мислене. Не може да е така. Христо, не може да е така. Купен си за няколко милиарда, но не си признаваш.
Милиарди на човече. Оле, майко. Ох, че хубаво. Пич, тук е България, тук никой не получава нищо. Било то заслужено или незаслужено. Не това съм... Е. Пиратска не... държава сме. Мен това ме кефи обаче. А? Има минуси, но има и големи плюсове. О, да, да. Аз смятам, че човек може, ако прави това, което... това, което вярва и го прави... Не е гаранция. Не е гаранция, но... Но в България... Човек трябва да опита. Ако не опита, пък няма как да разбере. Да. Така че... Аз много мразя някой, когато се оплаква от неща, които не съм се случили, защото не прави нищо. Много често се случва така. Тогава трябва. Рядко съм срещал някой да се оплаква, защото е направил всичко по силите си и нищо не му се е случило. Аз поне не съм срещал този човек още. А, да, има логика да е така. Човек трябва да опитва. Има пишем някакви индийци от най-долните касти, които стават велики математици, поне за един се сещам със сигурност. Така че да, не бива. А какво правим с някакви хора, които живеят в глад и безводие? Не знам как е думата за това. Пък някои от тях се справят с някакви с трудностите и продължават напред. Но отчаянието е много лош момент от живота на един човек, така че дано не се случва. Така, истински успял човек е този, на когото, когато му чуеш името и първото нещо, за което се сещаш е той, а не за сладолет. Пожелавам успех на госта. Така, само един данчовист може да вземе листа с въпросите. Това е възможно. Кой брат му е по-любим, Маги или Джуди? Мен в тази пробита фирма само Джуди Макери. Ох. Да отговарям ли въобще? И ако искаш, това е Сашо. Да, Сашо. Пробита фирма е много силно. Краси, кефи ме, защото... Това за кое беше? За това, че сме пиратска държава. Защото... Нали, минусите са това, че най-бедните, ма те най-бедните и в непиратските държави то винаги пират, страдат. Пиратство най- кофто е, че страдат автори, създателите. Това е минуса. Не, не. Въпреки, че... Пиратството е пълната анархия и свобода са от това. Да. А ние живеем в нещо горе-долу такова. То не е съвсем пълната, но все пак всеки прави каквото си иска. Не е свобода, за... е по-скоро е свободия до някаква степен. Окей, okay, анархия някаква. Големият плюс е, че това е наистина за мен, това е тоталната свобода. Това е като свободната търговия. Всеки прави каквото си иска, пък който каквото купи сега в крайна сметка. Тази идея ми хрумна, когато гледах Карибски пирати. И там имаше един остров, който беше пиратски остров, забравих как се казваше, който беше единственото място на света, където не беше стъпил английски бутуш и не можеше да стъпи. Тоест нямаше английски ред и дисциплини, наказания, както иска Христо. Разстрел за кражба и разстрел за против короната и така нататък. И нямаше източно-търговската фирма, която, нали, търговията, която обслужва английския бутуш. Да. И този остров, плюсовете беше, че там всеки може да избяга и всеки може да се почувства свободен. Цената за това беше, че всеки може да бъде застрелян, ограбен, изнасилен и така нататък. Тоест, няма нищо на света, което да е винаги да е супер хубаво или да е супер лошо. Винаги има някакъв баланс и винаги едно е за сметка на другото. В тази анархия в България, теоретично, имаш възможност да направиш каквото пожелаеш. Което естествено за себе си носи плюсове, но и минуси. Да. И затова ме кефи краса. Това съм го забравил, между другото, от Карибски. Много е готин този остров. Той май е във втория филм. Но това е. Китен, 21 век сме. Отваряш на компа един Word или Notepad. Файл и там записваш въпросите, така няма да изчезна. Прав си, прав си. Марто, прав си. Но нищо. Така, от време на време трябва да има зануляване. Рафи, добре, а твой образ най-любим, който си правил, имаш ли?
На мен специално ми харесва много като Слави. А после други образ като Азис също и Скърпи. Да, да. Имаше силни образи. А кой ти е твой любим? Моя любим може би е в първи сезон, като участвах, като правих Ерос Рамацоти и Тина Търнър. Едновременно. Това май ми е най-любимия. Просто трябваше едновременно да прави двамата. Стига ми. Да, ще е много интересно. Демек Джуди го кефи повече, ама си мълчи да не обиди Маги. Сашо всичко знае, човек. Сашо знае, това е... разконспирира всичко. Ките, не сме животни, хора сме, хомо сапиен сме, няма как да се заблуждаваме така. И тук аз не говоря за грешки, говоря за сериозни тежки построения. Те са грешки също, Христо. И повярвай ми, лоши хора има. Не вярвам в това. Много лоши. Има хора, които изпадат в много голяма лошотия, съгласен съм, но това не означава, че те трябва да бъдат съдени. За мен те по-скоро трябва да бъдат... трябва да изпитваме тъга към тези хора, защото те са се прецакали самички. Това е много гадно. Да отнемеш живота или да посегнеш на дете не е просто лошо дело, но спирам, че наистина и мен е много такава тема и бих говорил цяла вечер. А е време малко Рафи да се включи по-активно. Да, извинявай, че не се включвам, просто виждам, че Кито е много запален по темата и си говорите някаква дискусия. Да, тема много ме вълнува. Законите на беззаконието. Всичко е позволено, докато не прекалиш. Така е малко тук. Докато не стигнеш до по-голям пират от тебе, там трябва да внимаваш вече. Това са закони. Имам една идея. Покани Христо, разговорът ще е доста интересен. Може да си говорим за смъртното наказание и за изобщо за наказанието. Аз искам да идам да гледам лайв, че съм нуб с игрите, ама на тая тема бих участвал. Христо, може да помислим за това. Игрите не са от значение. Острова май беше Тортуга. Май, да. Да, имаше нещо такова. На госта пикали му се вече. Известно време. А що не кажеш? Знаеш какво? Ще поприключим с това, коментарите. Да. Ще спрем стрима. Ще изпушим по една цигарка, нищо, че не аз пушиш. Аз не пуша, аз ще те принудя. Да, спрях за малко. Нищо, аз ще те принудя. И ще видиш колко е хубаво. Да. След това ме съди, ако искаш. Да. Няма кой да ме... Няма как да стане. Няма, това няма да... Няма. В съда това няма да чух вече, нищо не издържа. И след това ще направим геогесърча за 30 на минутки. И в 11:37 тръгваш. Да, добре. Окей, okay, сме okay, да. Пичове, имаме сделка. Е, включете и госта в разговора. Да, нали, почваме. Не е нужно. А имитация на Кито може ли да пробваш да направиш в момента? В момента? Ти... А... По принцип, кефа ли те имитация? Кефа ми е доста. Стига, бе. Да. Мен, аз съм много, мен ми, това ми се струва невъзможно да го направя. Много е яко. Стига, бе. Да. Аз не мога, нямам тези качества. Стига. Да, трудно ми е това. Любима чага песен? Ледена кралица. Запишете въпроса на Рафи сега, верно. Ще спрем стрим и ще си останем. Наши хори тогава започва интересното. Не, ще го спрем. Защото трябва да отделим, това е Hanging Out до тук, а ще направим едно, което ще си е след 10 минутки, да кажем. Ще пуснем нов стрим, който ще си е игрови стрим с GeoGuessr. Остров Тортуга е действително то историческо място. Мен за разговора ми е повече от интересен, ама Рафи е супер пич и фен и затова искам да спра с разговора. Добре. Предполагам, че Рафи никога не е пушил сериозни. Или сериозно. Сериозно? Ми не, аз пропуших карантината. Първата на ковидската карантина. И приключих за няма и година. Там те, да, толкова. Какво не би направил в музикалното си творчество? Въпреки обаянията за момента рейтинг. Не бих направил нищо, което не ми харесва към този момент. Има неща, интересите на хората се променят, разбира се, във времето. Примерно днес харесвам нещо, друг ден харесвам нещо друго. И... Нормално. Но не бих направил нещо, в което не вярвам сега. Имал след съм... години можеш да го направиш, защото пък... вярваш, да, тогава. Не се знае. Както и с музиката. Ето, пример.
не харесвах като малък Pink Floyd. Така. Харесах Pink Floyd преди няколко години. Да, същото го искаше да го кажеш и за нас те прекъснах и за Тупак. Да, но Тупак не е чак така. При Pink Floyd аз наистина се влюбих в Pink Floyd. Да, да, да. Докато като бях малък просто не ги разбирах. Да. Ето. В интересна истина да Рафи е добър имитатор, много хубаво правеше Мика Зайко. Ужасаваш много. Това, там потънах в земята. Талант гигантски е Рафи. Кито стига фаст пауза. Как така стига фаст пауза? Аз не съм я започнал. Искам тримата да направим чалга песен. Аз ще викам тарикат млад и богат, тарикат млад и богат. Дупе, дупе, играй, играй, играй. Сериозен текст. Ето го, текстописец, да, храбър. Да. пичове, правиме пауза, в която ще спра стрима. Пиш фас пауза. Да. Пускаме и музик. Реги, харесваш ли? Много. Какво ще бъде? Еми, чудо се. А, да, има едно, което то не е, то е по-скоро африканска песен, но много ме кефи. Казва се Anything I Do, The Monkey Will Do. Да чуем. Това ще бъде края на този стрим, а нови го очаквайте след 10-15 минутки. Аз представя, че е малко работа. Anything I do, this monkey will do. Anything that I do, this monkey does. Anything I do, this monkey will do.